Моля ви се, Исус е дошъл тук да ви се говори. Искам да ви предупреда, много лошо впечатление, всичко е записано, целият свят ни гледа, станахме заразил миналата събота. Количев е на вона, вие си говорите и се карате, е такова е вътре. Страшна, грозна картина. Тали аз ти отидах, ама това е записано. Разберете ме, намирате се Божия дом. Тук дойде преди 20 години един американец, навили си говореха там по скайпа, дадох му думата и той вика, на каква е тази църква, вика, тук няма никаква дисциплина. Вие нямате никакъв страх от Бога. Преди 20 години го каза, и смисли също. Бър-бър-бър, пазар. Пазар. Пазара може преди службата и след службата. А той е навън, чете словото и вие си говорите и се чуват разправи и викове. Какво е това? А ни гледа цял свет. От цял свет ни гледа. От Америка, от Сингапур ни гледа. Моля ви се, да се изправим. Господи, моля те да ни простиш, защото сме човеци, забравяме къде се намираме, забравяме пред кого стоим, забравяме, че всяко място, където се събират човеци в Твоето име, това е осветено място, това е Божи дом. И ние се намираме в този Божий дом, Господи, осветено Твоето присъствие. Помогни ни със страх и трепет да пристъпваме към молитвата, към песните, към хваленията. Молиме Те да бъдеш милостив към нас в това събрание, защото ще си припомним за Твоята кръв, която Ти проля на Голгота на кръста за греховете на целия свят и за нашите грехове. Ние Ти благодарим, Господи, че си ни приял, че си ни поръсал с Твоята кръв, че си ни очистил, но помогни да не се цапаме, да внимаваме за напред. В многото говоря ни предупреждава Словото, грехът е неизбежен. Да, Господи. Молим Те, Боже, смили се за нас, молим Те за тежко болните. Господи, ето за брат Васил тази нощ е бил много зле. Ние Те молим да го върнеш от смърт в живот, да го извадиш от гроба. Така е писано в книгата Йов. Ако се намери ходата един на хиляда, ще кажа, върнете го от гроба. И това правиш 2-3 пъти с човека. Затова Те молим и за брат Васил. И цари го, Господи, вдигни го. И помогни му на брат му да се откаже от този комунистически демон. Моля Те, развържи го, Господи, освободи го. Сам не може да се освободи. Затова Те моля, освободи го от политиката, да бъде развързан и той. Той е, който гледа болния. Моля Те също за Румяна, Господи. Преди 30 години Ти ми показа, че магьосница маже вратата на Румяна. Тая руса жена я подгоних, но не можах да я стигна. Румяна беше и царена 30 години. Сега една сестра е сънувала сън, че русата магьосница се е появила отново. И ние Те молим и клетвите й да се върнат на главите й. На главите на магьосниците. Този път магьосницата е пещяла и викала за помощ и дигнала ръцете към небето. Моля Те, ако продължават да вършат тия гносоти и не знаеме какво вършат, моля Те да разбереш и освободиш Румяна от магьоснически дух, от всякакъв зъл, болестен дух, да я освободиш от смърт, да я върнеш от смърт в живот. Както някой е върна от смърт в живот, върни я и сега от смърт в живот. Молим Те и за другите болни от тумори и раци, разбържи ги и цари ги, помилвай. Благослови това наше събрание. Бронирай това събрание. Амин. Срещу клетви на сатанисти, на магьосници, на антихристи. Бронирай това събрание, Господи, разпръсни враговете си. Молиме Те, Ти си ни обещал, че който притеснява християните, бърка в зеницата на окото Ти. Слава да бъде на името Ти. Мир дай
в тоя молитвен дом. Моля те, помогни ни да бъдеме внимателни, разсъдливи, докато сме тук 2 или 3 часа, да търпим, да слушаме, да внимаваме и да не се държиме като на пазара, а да се държиме като пред Теб, който сме сигурни, че Ти си тук, понеже Твоята дума е закон, където 2 или 3 са събрани, Ти ще бъдеш посред тях и си посред нас. И затова Те молиме, подари ни Твоят мир и Твоята благодат. Бъди с нас в хвалението ни, бъди с нас в молитвите ни, бъди с нас, Господи, в разсъжденията ни, в говоренето ни, бъди с нас и в слушането ни. Отвори ушите ни, Господи, да не бъдеме глухи за истината, но да чуваме истината и да я приемаме. Смили се за нашите поплът роднини. Господи, помилвай ги, привличай ги и прибавяй ги към спасяващите се. Молиме Те, Господи, за Кристина, на сестра Розалия. Развържи, освободи от тоя бяс, който измъчва и тероризира целия дом. Моля Те, Отче Святи, заповядай на ангелите си да я развържат, да я освободат и да я очистят от тия бесове. Също Те молиме и за другата Кристина и сестра Емилия, вързани от духове на шизофрения. Развържи, освободи тия млади момичета. Господи, цари ги, помилвай ги и пусни ги на свобода. Молиме Те за Валентина, укроти духа и за да ето има подобрение в здравословното и състояние, но нейната гордост е причина отново да се разболява и да се връща назад. Молиме Те за Кънчо, молиме Те за всички ония, които имат проблеми, за синовете и внуците на Мери, за Николай и Цецка. Съвършено и царени дай, настави кости на Цецка, молиме Те за сестра Здравка, благодариме Ти, че пак е между нас и цария съвършено, освободи от всяка болка и от всяко страдание. Милост, Господи, и за Роси и Йонка, промисли за квартира и това е проблем. Молиме Ти за този младеж, който е за първ път идва между нас. Докосни го, развържи го, освободи го. Той иска да предаде живота си на Тебе. Милост, Господи, за всеки един от нас мини от глава на глава, от сърце на сърце, очисти ни, освети ни, Господи, и цари ни, и помилвай ни. И сега Те молиме, Духе Святи, Ти да ръководиш това събрание. Бъди между нас, ръководи ни и пази ни. Душа на истината. Амин. За Васил видим една брадва. За Васил е лошо брадвата. За Румяна виждам перка на мотора на лодка се движи. Самата лодка така е извън водата. Ами домашна църква, това трябва да стане домашна. Там да ги събира да се молиме. Тя е при сестра ми сега, надявам се, че ще стане. При Мишо не можеш, той... За роднините виждам Маргаритка върху зелена морала. Молете се за роднините си! Молете се! Страшно е човек да си отиде от този свят без Бога. Страшно е! За героите в събранието, внимавайте пред кого стоите. За Валентина, виждам кадрова войничка. Кадрова войничка. Жена, войник. Войничка, ама на кой цар е войничка? Добре. И аз имам нещо пред това. За брат Васил, виждам едни чистачки на автомобила, където са афро, извън пътя. Окалено на автомобила, чистачката едва-едва отмахват калтава на предното стъкло. Това виждам за Брат Васил. Страйва мяна, виждам една свеща, така доста, така дебела. Докато се може, тя на брекът усвети свеща. И по едно време един нос се яви, така искаше да отреже свеща.
Обаче лето го дръпна ножа и неща продължава след. Ами тя казва, казала на майка си, че явно това има посещение от Святия Дух, че нещо много приятно я изпълва, много приятно идва върху нея. Това са молитвите на хората, които се молят за нея. И така Господ да укрепи вярата на сестра ми. Тя тетка е права. Трябва да се покажеш, защото тя е пращала тук цигари, на мене не е казала, но тук е купола цигари, праща на Румяна в Африка цигари. Господи помилва. Що ми спорем? И когато са мир на всички, да. Чувам, брат Петър, не знам, мир на вас, но не и на този дом. Мир на вас, но не и на този дом. На този дом, тук. Ама това е Божи дом, бе, брат Петър. Ама чакай сега, този мир откъде идва? От нашето невнимание, разбирай. Разбирайте откъде, от въздух ли? То от нас зависи този мир. Не казвам това, чуваш това казваш, не и до това дом. На всяко място, където се събират в името на Господ Исус Христос е Божий дом. Където иде, Исус е там и със своето присъствие Той освещава това. Аз се реших да следвам Господа само напред, ние бе назад. Кой номер? Thank you.
Drž me ti, drž me, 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 drž me
Христо. Amen.
Евангелието според Матея, глава 21. Когато приближиха до Йерусалим и дойдоха до Фитфагия, при Елеонската планина, Исус изпрати двама ученици, като им каза: идете в селото, що е насреща ви, и веднага ще намерите вързана ослица и осле с нея, отвържете и докарайте ми ги. И ако някой ви рече нещо, ще кажете, че те са потребни Господу и веднага ще ги прати. А всичко това стана, за да се сбъде реченото чрез пророка, който казва: кажете на дъщерята Сионова, ето твой цар иде при тебе кротък, възседнал, ослици и осле си на подеремница. Учениците отидоха и сториха тъй, както им бе заповядал Исус. Докараха ослицата и ослето и метнаха отгоре им дрехите си, а той седна на тях. А повечето от народа постилаше дрехите си по пътя, други пък се чеха клони от дърветата и постилаха по пътя. А народът, който вървеше отпред и който го съпровождаше, възклицаваше и казваше: Осана, сино Давидово! Благословен идещият в име Господне! Осана във висините! И като влезе в Йерусалим, цял град се потресе и думаха: кой е този? А народът отговаряше: този е Исус, пророкът от Назарет, Галилейски. И влезе Исус в Божия храм, изпъди всички продавачи и купувачи в храма, прекатури масите на менячите и пехите на гълъбо продавачите. И казваше им: писано е, думът ми дом за молитва ще се нарече, а вие го направихте разбойнически вертеп. И дойдоха при него в храма слепи и хроми, и той ги изцери. А първосвещениците и книжниците, като видяха чудесата, що той стори, и децата, които викаха в храма и думаха: Осана, сино Давидово, възнегодуваха. И му рекоха: чуваш ли какво казват те? А Исус им отговори: да, нима не сте чели из устата на младенци и кърмачета съм ти стъкмил похвала. И като ги остави, излезе вън от града за Витания, дето и пренощува. А на утринта, връщайки се в града, огладня. И видя край път една смоковница, отиде при нея и като не намери нищо на нея, освен едни листа, каза: занапред да няма вече плод от тебе вовеки. И смоковницата веднага изсъхна. Като видяха това, учениците се почудиха и викаха и казваха: как тъй веднага изсъхна смоковницата? Исус им отговори и рече: истина ви казвам, ако имате вяра и не се усъмните, не само това ще бъде извършено с смоковницата, ще извършите не само това, що беше извършено с смоковницата, ще извършите, но ако и на тая плена кажете: дигни се и се хвърли в морето, ще бъде. И всичко, що поискате молитва, с вяра ще получите. И когато дойде той в храма и получаваше, пристъпиха до него първосвещениците и старейте народни и рекоха: с каква власт вършиш това? А и кой ти е дал тая власт? Исус им отговори и рече: ще ви попитам и аз една дума. Ако ми отговорите на нея, и аз ще ви кажа с каква власт върша това. Кръщението Йоаново откъде беше? От небето ли или от човеците? А те разсъждаваха помежду си и думаха: ако речем от небето, ще ни каже, а защо му не повярвах? Ако ли речем от човеците, боим се от народа, понеже всички имат Йоана за пророк.
И отговорих Исус и рекох, не знаем. А той ми рече, и аз не ви казвам с каква власт върша това. И как ми се струва, един човек имаше двама сина и отиде той при първия, така за чедо, иди днес работи на лозето ми. Но той отговори и рече, не искам. И после се разкая и отиде. И като дойде при другия, каза му същото. Той отговори и рече, ще ида, господарю, но Алла не отиде. Кой от двамата изпълни бащината воля? Отговарят му. Първият Исус им рече, истина ви казвам, че митрите и блудниците преварват виба Царството Божие, защото дойде при вас Йоан по пътя на праведността и вие му не повярвахте, а митърите и блудниците му повярваха. Вие пък, като видяхте това, не се разкаяхте от поста, за да му повярвате. Чуйте друга притча. Имаше един човек, стопаник, който насади лозе, огради го с плет и скопа в него лин, съгради кула и като го предаде на лозари отиде си. И когато наближи гроздовер, той изпрати слугите си при лозарите да му приберат плодовете. А лозарите като узнаха, като ловиха слугите му, едно го набиха, други го убиха, трети с камени пребиха. Пак изпрати други слуги, по-много от първите, и с тях сториха също. Най-сетни изпрати при тях сина си, като каза, ще си засрамят от сина ми. Но лозарите, като видяха сина, казаха помежду си, този е наследникът, хайде да го убием и да присвоим наследството му. И като го ловиха, изведоха го вън от лозето и убиха. И тъй, като си дойде господарът на лозето, какво ще направи на тия лозари? Отговарят, злодейците ще погуби зле, а лозето ще даде на други лозари, които ще му дадат овреме плодовете. Исус им казва, нима не сте никога чели в писанието камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъла. Това е от Господа и е дивно в очите ни. Затова казвам ви, че Царството Божие ще се вземе от вас и ще се даде на народ, който принася плодовете ми. И който падне върху този камък, ще се разбие, и върху когото падне, ще го смаже. И като слушаха притчите му, първосвещениците и фарисеите разбраха, че за тях говори. И демнеха го да го уловят, але се бояха от народа, понеже го имаше за пророк. Амин. Да, молим се. Дали вие знаете, че караме наред не по календара, тая глава, научаваме за влизането на Исус в Йерусалим, за това колко променлива е човешката природа. Сега ние четеме, че когато е влизал, са викали Осанна, Осанна във висините, слава на Бога, благословен и нищевимо Господа. Но само след 6 дни ще викат Растиго. Под будери от първенците и първосвещениците ще започат да крещат Растиго. Това сме ние човек, променлива човешка природа. И тук виждате, че това е на цветница. Евангелските църкви повечето не признават върбата, но тук четеме, че сечеха хубави дървета и слагаха, за да мине от тях Христос с ослицата. Аз бех на цветница в Египет и там сечат палмови клони, големи клони, и всеки носи по един клон през града. И си спомнят за този момент. И то е
записано някъде в Стария Завет на този празник, който наближаваше Пасхата, да окичиме с цветя и с речни върви домовете си и това правят православните християни. Това не е езичество, както някои го говорят и проповядват. Това е езическа работа, не е езичество. Но това се прави за спомен, но дали тия, които кичим къщите си, не викаме разпни го? Дали не сме същите като юдеите, които викаха? Но тук първосвещениците негодуват от това, че децата викат благословен идещия в име Господне. И ние пак стигаме до този въпрос. Децата разбират ли, не разбират ли? Ама разбират, защото Божия Дух ги води и ги тика да викат. А и тук пророка е писал, писано е за това. От младенци и кармачета приготвил съм ти похвала. Кой е приготвил похвалата на Исус от децата? Ми Бог го е направил. Бог прави децата да славят Бога. Ние викаме, те нищо не разбират. Ми те верват, че не разбират, ама Бог разбира. Той ги ръководи да славят Бога. По-надолу научаваме за смоковницата, която имаше само листа. И сега някой я тълкува, че това е било Израел, че Израел не е дал плод, но това не е верно. Как да не е дал плод? Първите апостоли какви са? Първите апостоли какви са? Петте хиляди братя, които повярваха, какви са? Ами израелтяни са, ами евреи са, разбира се. Първата църква в Йерусалим е от евреи. От евреи. А това се отнася за мен и за теб. Не за Израел. Ние се гледаме да избутаме, като се говори нещо, това слово да кажем, това се говори за американците, пълнова за руснаците, па гледам, слушам тук, това се отнасяло за турците, па за арабите, нали, че турци шел да бъде антихрист и какви ли не. А ние къде сме? Ние на кого служим? Ние кому служим? Къде сме ние? В тая притча. Какво значи това? Само шума. Ми само приказки. Само думи. И пак стигаме до делата и вярата и делата и думите и така нататък. Нема нужда от дела. Важно е да приказваме само. Ама Господ иска и дела. Какви дела? Ами дела на смирение, дела на вяра. Човек като смири пред Бога, той вярва, като се перчи. Сега ние виждаме около нас какво става. Молим се за тежко боли, ние не можем да им затворим устата. Ама те са като картечници. Ама не може да му затвориш устата. Аз съм смирен. Аз съм смирена. Това смирение ли? Бе, чакайте бе, брати и сестри. Това не е смирение. Не, аз съм се смирил. Аз съм се смирила. Ма нема да оздравееш като кръщиш. Не си се смирила и ти не си смирил, бе, братко. Не си се смирил. Ето един плод на духа. Кротост, смирение. Ето, той е плод, Господ го иска от нас да се смириме пред Бог. И да разбереме какво представляваме. Защото е толкова важно за християните. Толкова стихове има в Библията за горделивите. Горделивия е мерзос и за Бога, и за човеците. Горделивия. Горделивия християнин. Горделивия мюсюлмани. Горделивия комунист и горделивия демократ е мерзос пред лицето на Господ. А смирение? На смирение Бог дава благодат. Дава благодат. През седмицата ми се обадиха там един брат, закъсал е, просто се е парализирал. Там в работа, проснал се. Отишли са там такива психотерапевт нещо, бил му инжекция, говорил му, но нема резултат. Отива, че кръкче е там. Обаче човека се е смирил и има основание да се е смирил с образование в
там в офиса му лежи. И каквото му казвам, слушай и попива, кажи какво да направя. Дай сега, помирния договор, дай да се отречеме, дай да. Ари сега да се помолим. Ари ставай, не мога да мърдам, ставай. Надигна се, изправи се, стана, почна да ходи полека, полека. Ари да отидеме навънка да се разходиме. Обаче се смирява. Е, бях колко се молиме на... Знаете, за Валентина. И миналата събота ли беше, или сега в понеделник, отиваме там, тя удари по масата, лежи не мога да мърда, удари по масата. Тук Маладон, аз командвам! Еми, командвай се, айде, чао. Ние ще отивам, па ти си командвам. Ама аз съм се смирила, е, какво се смирила, бе? Какво се смирила, бе, сестра? Господ иска от нас да сме дръвчета, които даваме плодове. Плодове. Не да бъдем само шума. Само шума. И това е... Сега тук става дума, нали, за чудото, което е станало. Ама как, нали, Исус не проклина? Ама, нали, Исус е само любов? Ама, нали, Исус е... Ме, да, така е. Но не е само любов. Исус е и... огън, който пояжда. Защото това, което е Отец, това е Исус. Филипе, който е видял мене, видял е Отца. Който е видял мене, видял е Отца. И на колко места ние говорим за Божия гняв. И ще докараме сега, нали, молихме се, повтарям го това, което миналата събота е било тук. Аз излезох, отиваме при болни хора, умиращи хора. Вие тук е така, брат Димитър Навона, той говори, и вие си гърмите и си приказвате все едно на пазара. Ами, какво ще стане? Ами, ще пламне Божия гняв възду вас, бе. Ама не си давате сметка какво правите. Къде се намирате в Божието присъствие? Влезте там в един, е, там има православен храм и вижте как влизат хората. С страхопочитание, с страх, че влизат в Божия храм. А тук не е ли Божия храм? Божия храм е. Всеко място, където събират Божието, там е Божий дом. И Бог е тук. Исус е тук на това място. Ето, вие чухте, когато за какво говорихме тук, за една сестра стана там. Дали идвала тук друг път, когато говорих, за какво говорих тук и каза, отдясно на брат Петър стои един ангел и ви наблюдава. Ама не само ангел, наблюдава ни Божия дух. Стои ни, ние не го виждаме. Той е тук. Той е тук. И какво става в домове и църкви, в които не искаме да слушаме Словото Божие? Или се разсейваме? И ми Господ си излиза от тук и тогава тук става пазар. Тогава става, когато ние не искаме да слушаме. Който ще да го чете това слово? Дали съм аз, дали е брат Количев, дали е Панчо, който ще да е, щом се чете, това е Божие слово. Дали слушал съм за Нютон. Като чуе Бог, застава мирно и си сваля шапката и стои мирно. Само думата Бог. А като си зачете слово Божие, стои и слуша. Нютон. Нали? А някои сме. Чете се Божие Слово, разсейваме си, говориме си, роеме си из чантите и Слово Божие се чете. Моля ми се, нека всички да вземеме при сърце това състояние, не е угодно пред Бога такава бъркотия в църквата. Моля ви се, имайте предвид това. Нека ви каже сестра Ваня какво беше при брат Деян, тук, нали, тук си събирахме в една стаичка. Ами муха да бръмнеше се чуваше. Да бръмнеше муха се чува. Хората влизат отвънка. Сега, аз съм забравял тук дали беше така. Но на Емил Марков, дома на брат Борис, вънка се събуваме и влизаме по търлъци. И първият, който влезне, коленичи застава на молитва. Вторият на молитва. Всичко на молитва. На молитва. На молитва.
Събираме се да се изправим. Всичко е на молитва. Тишина, тишина. Господ присъства. И като почнем да се молим, нападне сила и викаме Алилуя. Защо? Ами защото Господ се радва. Той е видял поведението ни. Той е видял поведението ни. А иначе, ако отиваме като на цирк или на театър и си говорим и хи-хи-хи-ха-ха-ха, ми нема, той си отива. Остава ни тук да се караме. Дисциплината е под всякаква критика. А тя е много важна. Сега, тук имаше некои видение за Валентина, че е войничка, войник. И каква е тази армия, разпасана армия без дисциплина? Не може. Дедо Никола Качамаков Долно Камарци казваше: армия без дисциплина и народ без вяра са боклуп. Това говореше по улиците и говореше. Армия без дисциплина, народ без вяра са боклуп. Който нема вяра, той става по-зъл от вяра. Ей така, говореше с такива стихове. Който не вярва в Бога, той става по-зъл от вяра. Не може, без дисциплина не може. Не може, разберете ме, молим се да бъдем. И то се отнася и за мен, и за вас, и за всеки един от нас. Ако не сме дисциплинирани, ако не сме покорни. И така, аз вярвам и изповядам, че това се отнася за всеки един от нас. Ако нямаме плодове, какво казва апостол? Не апостол, а Йоан Кръстител. Какво казва Йоан? Нещо говори за една секирата. Нали? Дърво, което не дава плод, какво става? Отсича се и се хвърля в огъна. В огъна се хвърля. Идете, сторете дела достойни за покаяние. Извършете дела достойни за покаяние. А на нас ние по благодат, да, по благодат се спасяваме. Това е дар Божий, това е подарък от Бога. Спасението е подарък. Но след това, ако си останем в греха, това означава, че не сме спасени. И ние питат, сега си сърдат на някой, че питат, абе ти спасен ли си? Как ще ме пита дали съм спасен? Той да не ви, па той да е спасен. Ами то се познава спасение, човек. Той не иска да греши. Спасение човек не желая да греши. И го натиска да греши, той не иска да греши. Който не е спасен, греши без да му мигне окото. И вика, аз съм по-благодат спасен, нема проблеми, и да открадна, и да отлъжа, и да блудствам. Господ е милостив. И той е милостив, ама какво казва там откровение накрая. Втора смърт. Блудници, прелюбодеи, крадци, разбойници, лъжци. Лъжци там, в огненото езеро. И това не са приказки. Това е истината. Отива в огненото езеро човека и ще се чуди, после ще кажа, ама чакай бе, аз ходих редовно на Болина Ливада, ама аз ходих на Бачо Киро редовно, аз там ходих в Александър Невски. Ма ходиш, ама какво правиш? Какво правиш там? И това се очудиха, на това се очудиха апостолите. И ние много ще се чудиме, както казва Дуайт Муди, мисля, че казваше, ще се чудиме много. Първо аз се очуда, че съм не знал в небето, че съм там при Исус, съм близо до Исус. Второто е, че ще търся там някои хора, за които съм бил абсолютно сигурен, че са за там, а то ги няма. И ще се очуда, че съм бил сигурен за някои човеки, че те не са за там, а те са там при Исус. Кои са тия, за които ние сме сигурни, че не са за там? Ами бирниците, блудниците, прелюбодейците. Ние сме сигурни, че там не има място. Ама те ще се покаят и ще ни изпреварят и ще бъдат там. Ако се покаят, и нали говорим и за бивши блудници, бивши крадци, бивши лъжци. Но също и за лъжците. Она, който обича лъжа, ще гори в огненото езеро. Нали една сестра казва, аз обичам малките лъжички. Какви лъжички? Обичам да лъжа хората така,
да ги пързаля. Това е лъжа, ти се на кого служиш? На княза на лъжата. И кой е баща на лъжата? Ами дявола е баща на лъжата. Не може да лъжеме християни. И той им отговори. Чудите се за това, че изсъхна смоковница. Ако имате вяра, ще кажете на тая планина, отмести се и хвърли се в морето и ще ви бъде. Ще ви бъде. Но вие няма да го направите с ваши сили, а чрез вярата ви Бог ще го направи. Ако се довериме на Бога, ако имаме доверие на Бога, а ние мислиме, може да стане, може да не стане, и сега виждаме с тия приболните, моля ви се, не ходете приболните и не ги убеждавайте, че изцелението не е важно. Такива проповедници обикалят при болните, отиват и казват, спасението е важно, изцелението не е важно. А когато неговото дете се разболее, тогава ще го питам дали е важно. Дали е важно? Всичко е важно. Защо? Защото забравяйте изключителя. Извинявайте. Всичко е важно, защото Бог е живот. Бог е живота, Бог е живот. И Той е дошъл да ни даде живот и да ни даде живот в изобилие. Да ни даде живот в изобилие. Верно е, има неща, които, съгласен съм, че някои деца се заминават малки, защото така, мъдруват богословите, че може би от тия деца ще да станат разбойници, убийци и да отидат в ада, и сега Бог си ги е прибрал, за да отидат в небето. Да отидат в небето. Но ние сме задължени за деца, за възрастни, за старци, за баби, да се молим и за изцелени. И съм съгласен с Дерек Принц, който казва, искаш да си преминеш добре, преминавай си, ама здрав. Отивай си от този свят здрав. И аз съм свидетел на такива хора, които си отидаха. Моята баба Ефимия си отиде здрава. Изкача се по стълбите горе, казала на Войчо ми, ще полегна малко тука. Невестата като приготви обеда, извикай ме. И той отиша, мамо, айде, обеда е готов. Обаче, майка му заспала. И така, заспа и си отиде. И аз се питах, баба, молиш ли се? Моля, за какво? Да си отида от дешката. И си отида от дешката. И тя ми е разказвала, че нейният свекър, дедо Георги, пък той седел там една пролет, то едно трикрако столче се подправил до стълбите и тя, баба казала на Леля ми, иди вики, дядото тук да обядваме. По същия начин. Дядо, айде да обядваме. Той вика мълчи, дядо, айде да обядваме. Бутнала го и той паднал столчето. Заспал. Здрав. Заспал и си заминал. Така че може човека да е на 100 години, пак ще се моли. Пак ще се молим. Слушах от един вон. Е, кво да се молиме? Вие станахте на по 90 години и все да се молим и все да сте здрави. Ами и на 100 да станаме, пак ще се молим. Пак ще се молим и Господ може да дава сили. Не гледайте на колко сте години. Ако имате вяра, разбрахте ли ме? Ако имаме вяра, ще стане. Ако не имаме вяра, няма да стане. Няма да стане. И фарисеите... Втория път, като лезна Исус, там имаше слепи и хроми и Бог и Исус ги изцели. И фарисеите, правосвещениците, кой ти даде тая власт? Каква власт ги изцеляваш? Кой ти даде право да ги изцеляваш? Ако беше наше време, ще кажа, дай си дипломата за завършено медицинско образование. Нямаш право да ги изцеляваш. Кой ти даде тая власт? Исус каза, ще ви отговоря, ако вие ми отговорите на един въпрос. Да, готови са да отговарят.
Йоан Кръстител от Бога ли беше или не беше от Бога? Ако кажем от Бога, ще каже защо не повярва. Ако кажем не от Бога, народа ще ни убие с камъни, защото народа го прее за пророк. И отговориха мъдро, като дипломати. Ами не знаем. Е, щом не знаете, и аз не ви давам отговор. Щом не знаете? Не знаят ли? Не знаеха ли, че Йоан е от Бога? Знаеха, ама не го приеха. Ама не го приеха. Не знае. И след това той им разказва тая притча за двамата синове. Единият син отива, баща му при него казва, отивай на нивата на лозото да работиш. Той каза, не мога. Обаче после разсъди и отиде. Отива при втория, да, ще отида, добре, но не отиде. Кой изпълни волята на баща си? Ами той, който отида да работи. Какво иска да ни каже го? Ама работете бе хора. Народа ни загива, работете за този народ. Работете, занесете една брошурка, кажете две думи. Нека да кажете, аз съм християнин. Кажете една дума. Някои сестри ми се обаждат, седнала на пейките и казва, слава Богу, че днеска времето е хубаво. И другата казва, ама ти вярваш ли Бога? Да, вярвам. Абе, и аз вярвам, ама нямам знания, нямам. И тя вика, добре, ще се срещнем, ще донеса едно евангелие. Ето Господ така ги нарежда нещата. Една дума кажи за Бога. Една дума. И ще видиш как нещата ще се подредат. И Господ иска да носиме плодове. Ето пеяхме ние там една песен, че искаме не само да носиме жито, но цели снопи да носиме пред Бога. Нали такава беше песента? Да носиме снопи. А тия снопи как ще ги донесеме? Ами не всеки има дарба да благовества, не всеки е благовестител. Ами като нямаш дарба да благовестваш, моли се. Моли се за благовестителите, моли се за хората, за тия около тебе, Господ да ги докосне, моли се. Можем ли да работим? Брат Цецо, царство небесно, казваше. Искате десятък, а десятък от времето си даваме ли на Бог? 24 часа десятък, какво значи? 2 часа и 40 минути. Даваме ли го за Бог? Тия 2 часа да ги дадем. Един час да четеме Словото, един час да станем молитва, 40 минути да кажем на някой за Бога. Ще бъдем ли успешни християни? Ми ще бъдем. Ще бъдем един час на ден да се молим. По един час. Работете. Кой изпълни Божията воля? Ами то, дето отиде на нивата да работи, макар че не му се отиваше, не искаше, другия вика, ще отида, добре, утре, други ден, от първи почвам да чета, от първи почвам да се моля, от нова година почвам да се моля и годините си пърчат. И ние тук с Цецка, само Цецка и още една-две сестри беше, предложихме от нова година да започнем отбитие. Отбитие по колко страници бе? По 100 страници. Моля? По 100 страници на месец. 100 страници на месец. По 3 страници на ден. По 3 страници на ден Библията се чете за една година. И само няколко души тук, нали, и аз започнах, два пъти го правихме, ами насърчаваш се го. Ама всеки ден е това. Всеки ден по 3 страни. И прочиташ Библията. И като прочиташ Библията, научаваш какво са правили пророците, научаваш какво са правили патриарсите, свързваш ги с Новия Завет, четеш това Слово. То е, не е само думи. То не е само думи. Думите са нашето. Шумата са нашите приказки. Човешки ги думи. А думите на Бога са дух и живот.
И когато четеш това Слово, то е Божият Дух е в тебе. Той те изпълва, Той те води, Той те предупреждава. Той е с тебе. Ето, работете, работете, четете Божието Слово. Молете се, това е работа. Това е нивата. Нивата е Господната. Света е нивата, от която ние трябва да женем. И друга притча им каза. Един стопанин насади лозе, огради го с плет и скопа него лин, съгради кула и като го предаде на лозарите, отиде си. И когато дойде гроздобера, прати от слугите си да вземат от лозето, което е него. Те обаче ги напиха и ги изпъдиха. Да не би и ние да сме от тия зли лозари. Една година имаше събор в Ягодово. Там беха се събрали от цяла България, имаше събор на 50-те християни. Не, не беше в Ягодово, в Стара Загора. В Ягодово беше друга смехория. В Стара Загора имаше събор, на който разрешаваха всеки, който желая да свидетелства за Бога, му засичаха 5 минути. И ставаха хора. Болен бех от рак, Бог ме изцери. Болен бях от тумор, Господи стопи тумора. Болен бех от диабет, така и така стана. Молихме се, Господ ме изцери. Така повярвах. Другия пък не знам какво направил. По 5 минути тая църква в Стара Загора даде много плод. Но какво се случва? Беха дошли братя и сестри от Баптистската църква. И ние с Христо Власев, той го знае, бехме и ние там, понеже младите дигат гюрантия, викаме, бе, Христо, дайди ме назад, някой друг вагон, да подремнем, защото се изморихме цял ден. И аз сънувам сън. Задремах във влака и сънувам сън. Сънувам, че едни гълъби се срещат на една поляна, разноцветни, бели, шарени гълъби. И се дигнаха и почнаха да летат над поляната и така се закачат с крилата си. Играят си във въздух гълъбите и летат. И изведнъж тия гълъби накацаха на брега на една река и се превърнаха в зли кучета и почнаха. И аз му казвам, Христо, ставай, че там стана нещо. Абе, лежи тук, какво е станало? Нищо не е станало. Абе, ставай, бе. Като отидахме в другия вагон, като се разделили 50-ти младежи и баптистки младежи, се изповядат. Вие ли, бе? За какви се мислите, бе? Па вие, бе? Вие нямате Святия Дух, бе? Вие сте мъртви, бе? Вие? Ще се изседат. И накрая баптистите се разреваха, разреваха се и се отидаха в друг вагон. Какво стана? Ами това, което казва тук Лози. Тия брати и сестри от Баптистката църква беха дошли да вземат от Лозето, което не е на 50-те, то е на Бога. Но вместо да им дадат от лозето, те ги набиха и ги накараха да реват там и да бегат. Набиха ги и ги изгони. Вие нямате Святия Дух, вие сте мъртви, вие сте такива. Така ли трябва да си постъпи? И така и в тая притча. Какво направиха фарисеите? Какво направиха евреите? Много ревностните. Избиваха пророците. Едни с камъни убиваха. Други убиха, трети
с камъни и пребиха. И накрая Стопанина реши да прати своя възлюблен син, за да бъдат, като се надяваше, че ще се засрамят и ще се оплашат, защото това е неговия син. Но те не се засрамиха. А какво направиха? Наговориха и казаха: давайте да убиеме тоя сина на господаря, за да наследиме лозето, ние да станеме наследници на лозето. Да станеме наследници на лозето. И като го хванаха, изведоха го вън, и така какво направиха? Убиха го. Изведоха го вън от лозето и го убиха. И какво ще направи господарят като дойде? Какво ще направи? Той ги попита тях, а те разбраха, че за тях са. Ами злодейците ще погуби зле, а лозето ще даде на други лозари, които ще му дават овреме плодове. Овреме плодове, овреме плодовете. И тук той каза, че ще се отнеме царството Божие от Израил и ще се даде на народ, който принася плод. И сега има такива тангристи, които казват, че това, този народ е българския народ. И Господ е отхвърлил Израил и сега е дал Божието царство на България. Има едни такива добро самаряни, в православната църква това масово го проповядва, че Бог е избрал българския народ. Отхвърлил е Израил и е избрал другия народ, е българския народ. Кой е този народ, който ще дава плодове? Църквата Христова, това е другия народ. Той е другия народ, който ще дава плодове. Църквата Христова. Вътре в тази църква има евреи, има китайци, има арменци и така нататък. Така че той е народа, който ще дава плод. Иисус им каза: никога ли не сте чели писанието? Камъкът, който отхвърлиха зидарите, той стана глава на ъгъл. И това от Господа и дивно в очите ви. Вече той глава на ъгъла ли? Не само глава. Той е основата на църквата. Той е основата на този друг народ, върху който се изгражда зданието на църквата, която на мене няколко пъти ми е показано като небостъргач. Здание, което отива некъде горе в небето. Но първия път ми беше даден сън, че всички християни отиваме на първия етаж, там ни посрещат много учтиво. Един носи раница, друг торба, друг куфар и им казва: багажа тук. Заповядайте на първия етаж. Сложена трапеза, ядени, пиени, нахраниха ни и ни казват: а сега отивайте на втория етаж. И хората отиват: къде ми е куфара? И те казват: абе оставете тук багажа, бе. Абе отивайте нагоре. Дойдем и тук на църква. И Господ казва: остави си крещите тук, е там на вратата. Остави ги там. Остави си проблемите, остави си греховете там. Излизаме, а къде ми е багажа? И почвам. Ами това, ако стане, ами ако аз, ами ако бъде това, па ако бъде онова, и почваме пак. Но оставете ги тия грижи. Оставете ги. И така, той е крайъгълен камък е Господ Исус Христос. Апостол Павел казва, че няма друга основа. Няма друга основа, на която да е построена църква. Но за съжаление хората си създават някакви основи.
баптистска основа, 50-та основа, не знам каква основа, нема друга основа. Не се заблуждавайте. Когато откриха Божия църква там на Марин Дринов, беха наредили знамена. На вона имаше едно, две, три, четири, колко знамена. И ние с Пламен отиваме, влизаме вътре и Пламен казва, няма сила нито в имената ви, нито в знамената ви. Няма никаква сила. Няма сила в имената ви. Не може да кажеш, в името на Баптистския съюз стани и ходи. Ще станем? Нема да стане. В името на Адвентния съюз стани. В името на Методистския съюз нема да стане. В името на Конгрешанския съюз стани. Нема да стане. В името на Православието стани. Нема да стане. И като питам там пастирите на 50-та църква, им задавам същия въпрос, така, чакай. Всички други деноминации, вика, имат човешки имена. А нашето, вика, име е от Библията. То е 50-тен съюз. Ама съюз. Ми добре, викам, брате, хайде, кажи тук на болния. В името на 50-тния съюз става. Ще стане. Ма нема да стане, хора. Нема да стане. А маса хора са си направили такива идоли. И да не говоря пак и за човеци идоли. Човеци, нема в никакво такова име, нема никаква сила. Сега, Ценка, тук е Боремира, я видях некъде. Ценка е сънувала сън, нали? Брат Лъче помазва, аз помазвам и друг един, може би Евгений помазва. И тя казва, за да оздравея, трябва да ме помаже брат Количев. Добре, нека те помаже брат Количев. Ама ти разчиташ на брат Количев. Знаеш ли какво значи това? Правиш си от човека идва. Ами, казвам го това не за да обида някого. Но това е истината. Тука дойде Антон от Америка. Ето, като дойде, извикаме да говори и казва, ще ти прата покана, дъщеря ми е болна от рак, да дойдеш в Америка, да положиш ръце, да се помолиш. Но викам, не има нужда да хода в Америка, бе. Абе, от тука ще се молим и за нея, дай една дреха да занесеш. Не, аз ще уреда да завидиш и знаете ли какво стана? Не ми уреди да замине, но заминаха брат Илия Миланов и брат Пламен Петров ли се казва? Да. И се помолиха за дъщеря му, умря дъщеря му, умря и той. Говоря ми една истина. И сина му се обажда и вика, какво стана? Еми това стана. Защо? Защото вие разчитате на Петър Велев, на Илия Миланов, на Пламен Петров, на Количев. Какво сме ние, бе? Какво сме ние? Нищо! Има ли сила в Петър Велев? Аз ви казвам, няма никаква сила. Казвам ви, че в Илия Миланов нема никаква сила. Количев нема никаква сила. Пламен Петров нема никаква сила. Това са ви идолите на вас. Това са идоли, разберете. Къде е силата? Силата е в името на нашия небесен Отец. В Него е силата. В Него е силата. Идва Димитър, той е клисар. Абе ти вика, кой те даде право да се моли за болни бе? Ние ходихме при сестра Катя на Янко, молихме се. Господи, Петър Велев има ли сила да изцелява болни? Няма Петър Велев никаква сила. Видели бе, ето тя каза, че нема сила. Къде е странала се моли за болни? Викам, добре ти е казала жената. Е, как добре? Еми, това е истината. Аз не имам сила да ги царявам болни. Аз не ги царявам. Айде, викам, кажи, Отче наш, молитва. И той почва. Накрая ми кажи, викам, как завършва. Защото е Твое царството и спре. Ми давай, не? Защото е Твое царството и силата. И силата.
Твое царството и силата и слава. Твоя. Твоя, разберете, не се заблуждавайте. И затова аз и на Боревира да кажа на майка си. В Куличев няма сила за и царене. Петър Велев няма сила. В Пламен Петров няма сила за и царене, разберете го. Силата е в името на нашия небесен Отец. И тя действа чрез Святия Дух, ако се смири човека. Но ако навирил глава и се перчи, няма да стане. Няма да стане, ако ще да се съберат всички такива, чрез които действа дарбата на изцерение, ако един човек не се смири, няма да получи изцерение. Няма да получи, защото Бог се противи на горделивите. Той е враг на Бога, той, който се перчи и се величае. Че е такъв, че е инакъв, че много знае, че много има и така нататък. И за това трябва да се обърнете към край ъгълния камък. Това го повтарам, за да го запомните. Некой отишъл при брат Куличев и казал, ходих при Пламен Петров, моли се нищо. Ходих при Илия Миланов, моли се нищо. Ходих при Петър Велев, моли се нищо. Сега идвам при тебе. И брат Куличев му отговорил, ми грешка. Е как? Ами не си отишъл при Исус. Кога ще отидеш при Исус? При човеци. Тичате при човеци да ви изцерят. Не може ми. Не може ми. Господ, който изцерява. Пламен е тука и си спомня за сестра Пенка от Ямбол. Отидахме една вечер, март месец беше, и аз минах там през Люлин, викам, чакай да видя Пламен какво прави. Вече беше така мрачно времето нещо. Викам, айде да отидем до сестра Петранка ли се казваше. Отиваме там, една жена на вратата. Леле, брат Петре, цел ден ви търсиме, къде сте, бе? Когато Бог нарежда нещата, те стават. Когато ние ги нареждаме, не стават. Ние като правим схеми, разни планове, нищо не става. Отиваме там, какво става, бе? Утре Страпенка ще отваря черев. Тумор в главата, разсейки. Мъже и там. И той казва, аз съм войнен, ако Бог и цери жена ми тая нощ, аз се предам. Ще се предам, ще повярвам. Вярваш ли Бога? Не вярвам. Иди в другата стая да не пречи. Помолихме се за жената, за Страпенка. Тя вижда, нали аз съм зад гърба и с Пламен се молиме, тя вижда видение. От главата излиза една дебела змия, като ръката ми. Излиза една дебела змия. От небето се спуска една ръка, бяла ръка, бел, такъв бяла, като бяла риза, хваща змията за главата, тя се мета и увисна. И ние казваме, сестра Пенки, честито и царени. Честито и царени. На другия ден сестра Пенка отива на контролен преглед, няма тумори, няма раци, няма туморни клетки. Няма. Оттам я карат във военна болница. Няма. Не знам колко, но може би повече от 20 години тя обикаваше цяла България и свидетелстваше за това и царение. Аз ли е царих? Пламен ли е царих? Аз ли е царих? Ние се молиме. Господи, докосни я. Ама тая змия, аз не смачках главата. Това беше демон. Демон на рака, който излезе от главата и Господ прати ангела си, стисна главата, уби този демон и сестра Пенка оздрава. Не разчитайте на човеци. Уповавайте на камъка, който евреите отвърли. Край ъгълния камък. Идете при Исус и му казете, това ме боли, еди коси ме боли. Ние ще се молим, знам какво ще ми кажа. Тогава дарбите да ги отвърлиме. А няма да ги отвърлиме дарбите, но дарбите не са на човеците, разберете. Дарбите Бог са на Святия Дух и Той използва човеци. Можеш ли, Панчо, ти от себе си да
кажеш видения и пророчества. Нещо може ли да направиш? Не мога. Еми не можеш. Ако ти се даде видение, ще го кажеш. Е да, ама той има пророчески дар. Еми ако му се даде, нали, дарбата работи. Но ако от себе си моли да направиш, нищо не може да направиш. И в това, да рече сме затънали, че сега ще дойде Бенехим от Америка и ще ни цари. Еми ние ходихме във Варна и два ли Бенехим и нито един не е царен. И нема и царен нито един. Само искал по 100 евро да му дават в дискуса да пращат по 100 евро. И първият път по 20 евро, вторият по 100 мисля. Нема да стане. Разберете, не се лъжете. Не се лъжете. Първо при Исус, дома, на колене, Господи, идвам при Тебе, при Твоите крака, пробити от гвоздите, накървавени, при Твоя кръст, тука при Тебе, моля Те, пораси ме с Твоята кръв. Прости ми всичко, какво си спомниш, от малко детенце до тоя час, до момента на часа, в който се молиш, каквото си спомниш, прости ми и това, и това, и това. Ще усетиш, ще го усетиш, че ти прощава. Защото Той точно това очаква. Той точно за това е дошъл на тая земя. Точно за това Исус е дошъл на тая земя, за да ни прости, за да ни измие с кръвта си, да ни очисти, да ни оживи, да сме живи във вечността, да бъдем с Него. При Него, не при мене, при Него. Верно е, молили сме се за хора и от чужбина, по телефона се молиме, Господ ги чува, но когато повярват, ако вярват, ако не вярват, ако има некои при тебе, али християни, ни кажа, помоли си за мен, ето аз ви казвам, той е човек, който стана през седмицата, изправи се и тръгна да ходи с мене и когато да се раздели, аз му казвам, ане сега ти се помоли за мен. И той почава да се моли, Боже, благодаря ти Господи, че ми изпрати брат Петър. Благодаря ти, аз стоя мирно и е така, отгоре до долу, до краката ми, сила ме изпълва. Чува ли той молитвата на този човек? И чува, ама аз вярвам, че Бог ще чуе молитвата. Аз вярвам, че на този моя брат, който е бил зле, закован на легло, Господ ще чуе молитвата му, всякато се моли за мен. Ама аз го вярвам и отварям сърцето си и Святия Дух идва. Какво значи това? Или трябва да търса некой специален човек да дойде от Америка да се помоли за мен? Нема нужда от специален човек. Писано е. Какво става? Изпълнява се Слово. Какво е това Слово? Молете се един за друг, за да оздравеете. Един за друг. Ти се моли за мен, аз се моля за теб. И тогава става изцеление. Един за друг. Но ако кажа, а, то ли сега ще се моли за мен? Като ли? Кой е тоя да се моли за мен? Еми, да се моли да се скъса човека, що му не имам доверие, няма да стане. Няма да стане. Няма да стане. Така, нека бъдеме като първия син. Няма да отида на Нил. После разсъди и отида. А не като втория. Аз сега ще направя така една схема, един план и ще почна да благовествам. И се прави планове, и се прави планове и от тая година за другата. А, от нова година вече почвам да се моля. От нова година почвам да поста. От нова година и годините се си въртат една след друга. Минават си и оставаме само шума. Само шум. Господ да ни помогне и Той да ни употреби. И Той, Божия Дух, да започне да дава плод в нас. Да не сме безплодни, да не сме само шума, но да имаме плода на Святия Дух. А този плод го изработва Святия Дух, ако се остави в ръцете му. Ако се остави в ръцете му, тогава Святия Дух изработва плода. Добре. Въпроси и отговори, но ако е възможно, защото не имаме много време, знаете, че днеска кажи.
Ела напред. Ще направим отречането. Тук имаме. Кажи се. Сутринта бях на женска конференция с вяра към Бога. Да. Имаше една жена от Америка тук. Да. И сестрата, тази жената на пастора казва, трябва да уми краката на жената, която е... Дошла от Америка. От Америка. И като започнаха да мият краката на жената от Америка, имах едно откровение, което ми се даде. Веднага видях Исус Христос седнал на кладенето с самарянката. Така. И това, което ми се даде, едно. И после, когато американката, тази сестрата от Америка, каза, излезте да ви се молим и да ви помажем с мир, който иска да приеме Светия Дух. Наистина жената, която ме намаза, аз паднах. Но имах и друго откровение, което каза, не на човека, а на Исус Христос. Вярата към Исус Христос. Твоето изцеление ще дойде от Исус Христос, а не от човека. И ти като паднал, като падна, оздравя ли? Не, защото каза, изцелението твоето ще дойде от мен, от Исус Христос, а не от човека. А като падна там, не те ли бутнаха малко да паднеш? Или? Защото някои ги бутат, и мен са ме бутали. И мен са ме бутали. И мен са ме бутали. Чакай ме, не ме бутай. Отпусни се. Отпуснал съм. Но така чух отвътре от сърцето, и сега като говоря нещо ми загрява отвътре, каза не от мен, не от човека, а вярата в Бога и изцелението ще дойде от мен, а не от човека, който те е помазал. А кой те помазал? Жената от Америка. От Америка. И не знам това, какво ми се видя на кладените самаряни. Тя за пастирка ли се предложи? Тя пастирка ли е или обикновена? Пратена от Бога. Пратена от Бога. Пророче. Пастирка служител. Пророче. Не казва, че е пастирка. Не казва, че е пастирка. Да, да, Бог е пратирка. Еми добре сте направили, че сте избили краката, това избивайте си краката един на друг, това е белег на смирение. Но какво носят? Трябва да се види какво носят тия американци, защото аз знам какво занесоха в Кричим. И започнаха да се раждат в Кричим ненормални деца. Това е истина. На американка дойде и в Кричим е имало събор някакъв там и тя им е казала, правете секс по време на мензиса, тогава няма да забременяват. И те правят секс и почнаха да се раждат ненормални деца. Защото ако жената е в седмия ден и мъжът прави секс с нея, той става 7 дни нечист. И след 5 дена, ако забременее тая жена, тя забременява от нечист човек. И детето е нечисто. И нечисти жени ще раждат чудовища. Е, пише го в песен. И тая американка ги учи. И те са повярвали. И те повярвали. Така че, внимайте какво ви учат тия американци. Надявам се, че тя не е такава. Нали? Не ви е учила, не ви е давала такива съвети. Жалко, жалко за тия деца, обаче те продължават. И им казахме, оттам и са проблемите. Оттам тия деца не са добре. Не, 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 не. Това няма значение. Това няма значение. Това е Стария Завет. Ама няма Стария Завет. Нечистото в Стария Завет е нечисто и в Новия. Освен храните, за които Господ каза, това, което влиза в устата, не осквернява човека. Но другите неща, нечистотите си остават. Не се заблуждавайте. Добре, друг има ли нещо да пита или да кажа по въпросите, които разглеждахме? Сестро, съжалявам, но няма да поема братята и сестрите. Аз ви казах, когато говорих, че няма да събираме пари, една сестра седеше там и каза, тук стои един ангел, до брат Петър и наблюдава дали ще изпълните заповедта.
Дали ще събирате пари? Благодаря на Бога, аз от тогава тръгвам без нито една стотинка у мен. Да нямам никакви пари. Да се помолим за сами, тъй като състоянието му се влоши. Слава Богу, започнах работа като охрана на 15-ти този месец ще взема заплата. Моля ви, помолете братята и сестрите, които имат желание да помогнат, докато взема заплата за лекарства, за колата и други. За храна. Бог да благослови църквата и вас. Няма да събираме пари. Ако някой желая да даде, има право от негово име. Но ангелът забрани да се събира тук пари. Не може да се събира. Защо? Защото вънка на вратата са 20 души, са дошли за пари. И искат за пари, а не влизат тук да слушат. Влезе там, като му даде някакъв пари из вратата и да го нема. Не може. Не може, тук не е банка, да се разбере. Ако някоя сестра или брат имат нужда, ще помогнем, ще видим, но научихте се и се наредите на опашка и Господ ме предупреди за тия, дето идваха тук от социалните ми се обажда. Някой, аз съм от социалните, вижте, помогнете на тия хора там. А Святия Дух ми каза, не им помагай, тия са фалшиви там. Идват тук за пари и бегат. И само един от тях се обади по телефона. Брат Петре, аз те лъжих. Аз не съм Николай, аз съм Данчо. Аз те лъжих. И лъжат тук, и като лъжат, какво ще направят? Какво ще направят? Трупат огън на главите си. Това правят. Съжалявам, сестро, няма да стане. Ако некои иска обаче, е там е на вратата майката на Сами, ние ще се молим за Сами, Господ да се смили. Брати и сестри, моля ви, молете се за сина ми Йордан, Бог да го освободи от депресията завинаги, да го насочи към правилното място за квалификация и да му даде съпруга. Слава на нашия Бог, амин. За мен Евдокия съвършено и царение и здраве, за нас до края на века. Амин. Бог да те благослови. Да се помолиме за съпруги на Георги, Цветозар, Надежден, Жерар, Християн, Мартин и Деян. За съпруги, това само мъже. Бог да благославя българите в чужбина, сираците и вдовиците, ваша сестра. Сега искам тук да стана дума нещо за българите в чужбина. Някои от българите в чужбина отиват там, живеят 5-6 месеца и стават граждани на съответната република. Здравейте! И там се кълнат. Там се кълнат на английската кралица да служат верни на английската кралица. И трябва да и служат. И трябва да и служат. И с тия клетви, като има проклятие върху Англия, пада проклятието и върху тях. Или върху Испания, проклятието пада и върху тях. И защо вие да ставате граждани на Англия, на Испания, на Германия? Защо? Съгласен съм с, ето, Пламен е гражданин и на Франция. Ама там е бил 15 години. 15 години, а не тук отиваш на 2 години и иска да ставаш граждан. Това си е ваш проблем. Обаче, вие само гледате материалната неща, доброто, ама проклетията също идва върху вас. Проклятието, което е върху един народ, ще дойде върху вас. Да се молиме за здравето на Мира, на Маринка, Ценка и Доротея. Амин. Брате и сестри, моля ви да се молим за изцелението на брат Евтим, има рак на панкреаса, сестра Светанка. Всемогъщи Боже,
Милост Господи, изгори, стопи, моля те, костното образование на главата на дъщеря ми, Яна. Премахни и израстъка на лявото око и освободи от големият страх в затворени пространства. Амин, сестра Здрав. Добре, сестра Здрав, ама Яна също трябва да отиде на църква. Ходи ли на църква? Сестра Здрав, ходи ли Яна на църква? Ходи ли Яна на църква? Не, там при тях... Нема църква. Не, те са съвсем другите. Ами аз чух на сън глас. Християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Християнин, който не ходи на църква, не е християнин. Защото църквата е какво? Сграда от отделни камъни. И християнин, който ходи на църква, е камък, който е настрани от сградата. Е, там стои настрани. И той не е в църквата, той не е в сграда. Трябва да се ходи на църква. Не може, не може. Общението ви в Христа Исуса ви очиства от всеки грах. Това общение ни очиства. Как става? Не знам. Не знам, брат Димитър, дали знае. Но аз не знам. Но вярвам, че става. Вярвам, че става. Когато се събираме, неговото име става. И апостола казва, и не преставайте да се събирате, както некои имат обичай, да престават. И като престават, лукавият ги разпъсва на лево и на дясно. Да намери църква. Да намери църква. Кажи и да намери църква и да ходи на църква. Не може. Аз където съм водил по чужбина, първата ми работа е да намеря църква. Първата ми работа е да отида да намеря някъде Русия ли е? Къде ще е? Да отида да намеря църква. Германия ли е? Къде ще е да е? Моля ви да подкрепим брат Йордан и цялото му семейство за пълно освобождение и целени, за благополучно пътуване на Анелия и Цветелина. Бог да ги благослови и да ги опази от страха. Те па се страхуват, миличко. Да се помолим за моят баща Кольо. Предстои му лъчетерапия. Бог да се намеси и да не му отрежат ухото Русанка. Ще му облъчват ухото с лъчетерапия. Нищо няма да попълни. Е, Панчо пророкува, че нищо няма да става в лъчетерапията. Моя близка си отида. За покаяние на моите синове и техните семейства от майки. Брат ми Калоян има рожден ден. Нека Бог да го доведе до покаяние на рождения му ден. Дъщеря ми Лора има проблем с наркотици от майки. Благодаря на Бога за съпруга на моята дъщеря. Бог винаги дава повече. Утре е сватбата. Бог да ги благослови и да им и да остареят заедно. Амин! Благодаря на Бога, че мога да ставам. И пухнатите ми ребра не ме болят толкова много. Бог да ми помага, благодаря ви, Кина, ще зараснат, сестра Кина, ребрата, не бой се. Бог да се намеси и възстанови миелиновата обивка на мозъка на Красимир. Миелинова. Тук едно ли има повече. Така казва доктор. Благодаря на Бога за успешната операция на моята съпруга Николай. Господ да ви благослови. Ще се молиме. А, тук е една. Да се молиме за Павел и за Теодора. Павел и Теодора. Къде са? Знаеш ли къде са? Еми, знам ви, че с нощи идва при мен. Теодора? Теодора, да.
Što ne dojde tuka Teodora? Ema, nema da stane. Молете се, те си не ходат на църква, е това говори. Какво ще и стана на Теодора да дойде да седне да се молиме тук за нея? До нея може ла да отиде, до тука не може да дойде. А Павел е вече на памперси, но лайбове не става. Павел е на памперси, искам да ви кажа за тия източни религии. Павел идваше през ден дома. Ама брат Петре, ама моля ти се ела с мене. Абе, тук има едни корейци, легаме, вика, на един душек там с някакви камъчета, награват тия камъчета и ти става много добре и оздравяваш от всякаква болест. Абе, Павел, дей ходи пред тия корейци, бе. Те не са християни, това са източни религии. Не, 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 много ми е добре. През ден, през ден, през ден идва и се разправя с мене и такъв настъркнал срещу с мене да ме накара, защото може би те там са му дали инструкция да доведе друг, за да може да не плаща. Да доведе друг. Викам, няма да отида. Не ме занимавай повече. Няма да отида. И ето резултата. Сега на памперс. Докъде ги докараха тези източни религии? Валентина. Брат Петре, чух, че си имал висок кръв. Да. Ами вика, има един начин за нормализиране кръвото. Кажи ми, натискаш вика тук едно, две, три, четири и кръвото се нормализира. Абе, Валентино, къде го научи това? В курсовете за медицинска сестра. Вижте кога ги уча там медицинска. Да натиска, тук и кръвното се нормализира. Еми твоето и с нощи ми сувал. Кръвното ми е много високо, трябва ми и хлоразелин и къв беше там. Хлоразелин. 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 Ами викам, ти дали знаеш как да си нормализираш кръвното? Натискай там и няма проблем. Не се подигравай. Ами не се подигравай. Значи на мене ме праща да си правя тук експерименти. А ти, колкото е кръвото? 170. О, ми 170, на мен ми беше всеки ден 170. Кажи. Брат Петър, днес като бехме в НДК-то, видях тази сестра, познах я от Кюстендил, как се казва? Фифи, Фиданка, да. И каза да поздравя цялата църква, тебе специално и да се молиме за тях. Амин. Ще се молиме. Фиданка, знаете, коя тя беше? Пушачка, алкохоличка, на 40 кг е стигнала, за една молитва Господ е изцели. Защо? Защото дойде с вяра. Дойде с вяра, аз съм се молил за алкохолици, аз за Красимира се молим и няма резултат. А тя дойде с вяра, че ще стане това изцелене. И Господ една молитва и цигарите от алкохола захвърли всичко. Добре, други има ли? Еми, аз ще предложа, тук има още няколко. Господи Исусе Христе, Спасителю мой, благодаря ти за всичко, с което си ми помагал. Благодаря, че спаси. На ви говори на Исус, татко и майка, Господи, може да ми моля да ми простите греховете, които съм извършила съзнателно и несъзнателно. Господи Исусе Христе, моля ви да ми помогнете да се решат и проблемите с моя син Любослав. Синът ми е тръгнал по много лош път. Няма страх от никого, Господи. Вземи го под Твоя закрила и нека бъде Твоята воля в името на Исус. Амин. Любослав има нужда от освобождение. Брати и сестри, Исус умря за дъщеря ми Валентина. Нека се молим Бог да я спаси и цари слава на името на Исус. Това е друга Валентина.
за здраве, изцеление и спасение на Захария, Стойна, Захари, Любослав, Пламен, Димитринка, Атанас и Димитра. За благословение и царение на Деси и Наско и детенцето им в Германия, за Георги в Финландия, за спасяване семейството и благословение дома на Ина, за Снежанка и царение на колената, и за Цветанка, за косата й и за сърцето й, Димитър Ярчев и царение на очите, Цоньо, да се опомни, да се свести, да се върне при майка си. Малката Бойка и голямата Бойка, Господ да защити малката Бойка, заплашвате, че ще иземат апартамента. Господ да я защити. Димитър от Добрич, депресиран, Калинка, анемия, Славка, химиотерапия. Петка от Добрич за защита от магьосници. Румен, слава на Бога, Румен е добре, но си стараят да го, не могат да го държат на, от дух на лакомия. Брат Васко, Васил, сънувах съм. Сънувах, че от Света неделя до гарата, централна гара, една върволица мъже, между които съм и аз. И там, в тая върволица мъже, са Васко и брат му Петко. До началник на всички нас е бившия заместник началник на нашия отдел, където работих, Георги Петков се казваше, той почина. Но той, Георги Петков, щом излезеше мой началник на отпуска, той ме пращаше някъде командировка, или в Козлодо, или в Враца, или в Мездра, някъде, където ми правяха капани, за да ме ликвидират. Но Господ винаги ме опасваше. Накрая той се изкоци крака, отиде при читайците и се парализира. Но в селе ми се дава, че той ни е началник. И аз като разбрах, че той не е началник, казах на Петко и Васко, аз напускам това предприятие. Те обаче казаха, ние не можем да напуснем. Ние не можем да напуснем. Да се молим и да видим защо не могат. Какъв беше този човек? Ми той беше антихрист. Антихрист. За съжаление, маса народ служим и не знаем къде отиваме. И не знаем кому служим. И затова да се молим и Господ да открие. Да открие кому служим. Кажи се. Ще се молим и за сами. Но аз сънувах сън, че ти ми носиш едно кафе, подаваш ми го и аз чувам отрова, отрова, имавай нещо да не лъжиш. Ами не знам, аз казвам какво съм видял. Подаваш ми едно кафе, една чаша малка кафе и чувам от небето отрова. Да не си го направила това на мъжа ти. Ели на некой друг. Бе, чакай бе, аз ти казвам, питам те. Как? Ами много лесно, тунал си малко отрова в кафето и той е заминал. Не знам как, но ако има такова нещо и каже, че не е верно и направи Святия Дух лъжец. Стигам ръка пред Бога, аз не съм убиец. Добре, добре. Казваш го пред Бога. Да, казвам го пред Бога. Добре. И не знам какво може да ти случи, ако е лъжа. Защото съм ги видял такива. Казвам от пред Бога и след два дена тук ти си заминава. Защото прави Бога лъжет. Кажи. Сестра Мария ме
болен да се лим. Бог да му даде дух на покаяние, а не да ви даде сили да се грижи за него. Искам да се молим и за сина ми. Признаме по телефона, той работи на слънце. Ангел. Да, ще пак е сложил на тия кълзятни игри. И Господ да го защити, да го срещам с вярващи хора. Иска да откаже и цигарите. Добре. Сега, понеже ставаше дума за стигнахме, до кой стигнахме? До Цоню. Цоню минахме, Бойка. Така, Васил, до Васил стигнахме. Румяна. Това е моята племеница, която е зле. Директно трябва да ви кажа истината. Тя се върна от Африка, малко история, преди 30 години. Тя се разболя от рак, имаше туморно образование на дясната гърда, колкото яйце. Ние се молихме, тя изповяда греховете си. Отидахме с сестра ми на Бачо Киро. Иван Зарев, пастир Зарев, помаза една дреха. Занесе я сестра ми на Румяна, облече я. И една сутрин вика, майко, какво? Сестра ми каза, подкосиха ми се краката. Буцата я няма. Професор Киро беше вземал биопсия и беше написал, по никакъв начин не може да бъде отстранено това образование, освен по оперативен път. Тя се отказа от химиотерапия, отказа се от лъчетерапия и замина за Африка. И там 30 години работи като, да не давам сравнение, защото ми се каза да не правя сравнение с живота. И се връща тук. Но една подробност. Когато отидах у нея, тя изповяда пред мен някакви грехове. И аз се помолих за нея и тя каза, стана. Какво стана, Руми? Изцелените. Усетим. Но останах да спа там от тях. Сутринта, като излезнах, бех първа смена на работа, трябваше да излезе за 5 часа. Отвънка фанах тръжката на вратата и ръката ми се залепи в някаква мазнина. Някаква мазнина. И като погледнах надолу, една руса жена бега по стълбите надолу. Бега по стълбите. Магиосница. Аз я подгоних, но тя бега бързо и мина през ръката надолу и отиде към мен, декато избега, аз трябваше да върва на работа. Обадих се по телефона и им казвам, не пипайте дръжката на вратата. Вземете нещо, някаква вестник или нещо, очистете го без да пипате. Без да пипате. И така Румяна оздравя, замина за Африка и след 30 години работа се върща тук. Поживя тук няколко месеци и сега се срина. И една сестра сънува, една руса жена, че е влезнала в моя вход, между решетката и вратата, дигнала ръцете нагоре и пищи. Слаба, руса, такава и пищи, оле-ле, пищи. Не знам коя е тая руса жена. Знам, че е магиосница. Знам. За да маже вратата, тая е магиосница. Горкой. Горко им, защото какво пиеш тук за магиос? Ще горат в огненото езеро. Те си въобразяват, че служат на Бога. Магиосниците ще горат в огненото езеро. Това е истина. И е възможно сега тая да се е появил отново, да маже, да кълне, да прави, да струва, за да я ликвидира. И може би да я замести, да се ожени за мъжа й. Ами да си го вземе мъжа, има нужда да мори Румян. Така трябва да се молим и за Румян. Защото състоянието е много. Сестра ви казва, всеки ден се влушава.
Но аз като отидах, изкачихме с нея стълбите до четвъртия етаж, разбира се, на почивки. И така продължаваме да се молим за Павлинка. Сега, даде ми се за Павлинка, че или баща или мъжа е бил в Афганистан. Как се казва тия? Рейнджър. Да. И оттам е дошло проклятието. Какво трябва да направи баща и мъжа? Покаяни. Покаяни. Изповед и покаяни. За сами, ето майка му е тук, влошило се е състоянието, има киста в мозъка, която може да бъде стопена, Господ да я стопи, но майката също да внимава, защото той се подобри, сега се е влошил, но пак ще се молим. Молим си за няколко сестри, Роси Ганева, Елия, Радостинка, Емилия, които имат проблеми с щитовидните жлези. Калинка от Балчек, болки в ставите. Брат Тодор от инсулт, диабет и инсулт. Валентина, знаете, за тая Валентина става дума, за Анелия на сестра Снежана, дъщерята. За Кристина на сестра Розалия, за Емилия и Кристина, които са също с такива проблеми. За Цецка и Николай, напълно и царени. Красимира и Доротея за освобождаване от цигарите, а Красимира и от алкохола. И Атанаска, парализирана, тя казала, че не е парализирана, но има брат Патриков каза, че нещо ръката е, не може да я движи. Парализа на ръката и не е цялата, не е парализирана. И така, представяме ги тия нужди, ще се изправим, ще се молим и Господ знае, чува. Да, сестра. Искам да се помолим за моята свекърва, която никак не е добре. Не е добре. И става всеки ден все по-зле. Казва, че вече не може да се движи почти, не вижда добре, не чува добре, просто е зле. Много е зле. Веса, Веса, нали? Да. Веса. Сестра Веса, вие я познавате. Кажи се. Аз искам да благодаря на Бог. За? Ме е изцелил от кистата. Преди една година и половина ми откриха и сега като отидем на прегледа няма. Триглицеридите и холестерола са ми се смъкнали. И благодаря, че ми дава сили да правя това, което трябва. Трябва. Да спазвам малко от и храна, и режим. И благодаря му за всичко, че ни пази, защото сме в Испания. Казвате за църква, но много трудно се намира църква. Много трудно се намира, също не мога с молитва. Да намеря. Половина, две. Ама с молитва търга ще те заведе право в църква. Ми казаха за един български вестник там и там пише, че има евангелска църква. И сега, че се върна, ще открия. Тя е далече, но ще открия. Но въпросът е, че трудно се намира. Има само една руска, която е много далеч. Тя е... Разстоянията са много голями. Руска евангелска църква? Не е евангелска, а руска. Православна. Православна. А евангелска не е, която ще търса сега. Искам да благодаря за моя син и нали, чака бебе, но искам да помоля Бог да му помогне да разбере, че трябва да подпишат. Все още не са подписали. И трябва да се слушат. И двамата нещо задърпат. И просто искам той да им даде да им даде правилната посока, да им помогне с мъдрост. С... И днес по телефона ми се обади Пенка. Е във втора градска болница се е приели, не е добре с бъбриците и ме помоли, нали аз да се помоля за нея и случайно нали сега съм тук в... И затова реших да помоля цялата църква да се помолим за Пенка. Добре. Това е, а на мен да ми дава сили да се да продължа в... да спазвам всичко това, което трябва. Ами Господ да помага. И да ми прости, ако нещо съм загрешила. Болни, не болни.
За сина и семейството му имам таралеж. Семейството има таралеж. Това, че са без брак. А? За това, че са без брак и чакат дете, виждам таралеж. Без брак ли са? Няма брак, да. Чакам да се решат да направим. Ама теб те нямаш и тук, миналата събота се обади една сестра и каза: детето ми е болно от аутизъм. А венчани ли сте с мъжът? Не сме. Ние не искаме да се женим. Е, какво искате? Ми Бог да изцели детето. Е, как ще го изцели? Ние не искаме да се женим. И оня ден по телевизията дадаха, Панчо ти е гледал, България на второ место по извън брачни деца, 59%. След Франция, на второ место след Франция. А ние говорим, че католиците са много лоши хора, не разбират Евангелието, а харватите са католици и те са само 4%. Само 4% извън брачни. Даже май са три. А? Май са три. Май са три. Нали? А те са католици. Ние знаем Евангелието, ама като не го изпълняваме. Кажи майката на Сами, кажи. Искам да кажа, че ръцете ми са чисти от всякаква кръв на този свят. Какво? Ръцете ми са чисти от всякаква кръв на този свят. Че моите ръце са чисти пред Бога и пред хората. И благодаря на Господа, че Той ми даде работа да се грижи за детето ми. Вие идвате у нас, знаете къде живея. Ситуацията там е много лоша, има много роми, бият детето ми. Аз лоша само да се успя да работя. Да се молим Бог да защити Сами, да го изцери и да го да, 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 се молиме. Молиме се, но по въпроса за парите, казвам ви, че имаме откровение пари тук да не се раздават. Ако някой има на сърце, има нещо да даде, но да ти го даде без да го дава тук, а там вънка никой да не види. Лявата ръка да не види дясната. Кажи, сестра. Да, така е. Ама ние сме, казва апостол Павел, сродници. Имаме един небесен отец. Една майка, църквата. Ние сме сродници. Но искам да ти кажа за как съм намирал църкви. Дали е православ, дали е католическа, няма значение. Отивам в Москва. Тръгвам в един такъв квартал, сиромашки, вървам по улицата и казвам: Господи, искам да намеря църква. И оп, пред мен е една православна църква. Влизам вътре и питам: каква е тая църква? А те казват: българска. Българска ли? И те се ядосаха и викат: еми те така българска, българска. Абе чакайте бе, аз съм българин. Как попаднах точно в тая българска? Еми, Господ ще те заведе месето. Тръгнете с молитва и ще видите. Нема ли да ви заведе Господ на църква? Кажи се. Брат Димитър Ярчев е планирал операция за 9 на очи. За окото, да. Господ да бъде с него, да бъде сполучлив операцията. Въпреки това казва, молете се. Ще се молиме, разбира се. Ако Господ го излекува, по-добре. Слава на Бога. Добре, кажи се. Искам да ви помоля. По-силно, че ли чувам. Да се помолите за сестрата от изнения син Кевен. Той от много години е
с насилие, го насилват да пие разни химикали и така наречените бесове, го тероризират. Той ни вижда. Много добро дете, момче е. Мисля, че 72 година е роден. Но да се молим за него за пълното освобождение от тези бесове. Исаия 34-5, Матей 8-16. Как се казва? Яко Петица от 13-16 стих, актове, Деяния на апостоли. Как се казва? Четворка, стих, 30. Как? Мак 16-17 стих. Кевен, както вече казах, ако Кевен, да, казва, че се казва момче, още да нещо казвам. Ако можем да се помолим за Кевен, благодаря. Пак, колко годишен е той? Мисля, че е от 72 година. Много добро учение, но ги виждаше. Много добро. А майка му и баща му венчани ли са? Да, баща му да. Е починал много млад. И тогава той е бил студент в колеж, когато станало това обсепване от тебе бесове. Много добро муче. Подигравали са му с учениците и са се събирали и момичета и момчета са го гонили от стаята и са правили секс в неговата стая, в студентските общежития, него навънка са го гонили. Много добро муче. Изведнъж той бива невинен обсебен от такива жестоки бесове и до ден днешен просто го тероризират и имат такъв проблем. Много сериозно, искам да ви помоля за... Какво беше името му? Кевин. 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 Той е такова, американски. Кевин. Еми ще се молим и за Кевин. Добре, друг. Кажи, Бойки. Ми искам да се помолим за една близка вярваща, която е с операция на рак, от рак на гърдата и сега са казали, че има разсейки. И с разсейки им Ирина се казва, Лина. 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 И Лина, Лина се претеля. И Лина. Семейна ли? Да. Вдовица е. А? Вдовица. А, вдовица. Да. Добре. Ами да се изправиме и да направим отречането и после се може. И за мен е ако не можеш да стоиш, можеш да седиш, ако не си добре. Ако някой не е добре, да седи. Господи Исусе Христе, идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божият Син. Че Ти си Божият Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. И Те моля. И Те моля. Прости греховете ми, прости греховете ми, които извърших с думи, мисли и дела, които извърших с думи, мисли и дела, волно и неволно, волно и неволно, откакто се помня, откакто се помня, до този час, до този час, аз от сърце прощавам, аз от сърце прощавам, на всички човеци, на всички човеци, които са съгрешавали против мен, които са съгрешавали против мен, моля те и ти да им простиш, моля те и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители, аз обичам и почитам моите родители и прародители, и прародители до трета и четвърта рода, до трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. И от престъпленията им. И от престъпленията им.
Ако върху мен има проклятие, поради мои грехове, или грехове на мои роднини, моля те да унищожиш проклятието и да го замениш с благословение. Защото ти като увисна на дървото на кръста, взема моите проклятия върху себе си. Благодаря ти, Господи. Ако срещу мен има изговорени клетви, заклинания, магьосничество и други сатанински дела, разруши ги, Господи. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Аз желая тук на земята. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе. И с Твоята църква, с Твоите свети, и за това те приемам, за мой личен освободител, за мой личен Господ и Спасител, и за мой личен универсален лекар. И те моля, да ме освободиш от греха и да унищожиш всяка демонична връзка с моя дух. Моля те да спасиш душата ми. И да изцериш тялото ми от всяка болест и от всяка немощ. Благодаря ти, че ми приемаш. Благодаря ти, че ме освобождаваш. Благодаря ти, че ми прощаваш. Благодаря ти, че ме спасяваш. Благодаря ти, че ме изцеряваш. Слава да бъде на името ти. Амин. Продължаваме молитвата. Господи, слава да бъде на името ти. Благодарим ти. Ти си тук на това място. Усещаме Твоето помазание и Твоето присъствие. Твоята сила е на това място и затова те молиме. Отче святи и праведни, чрез силата в името на нашия Небесен Отец, всички представени нужди за изцерение, за благословение, за развързване, за освобождаване от насилието на дявола, чрез силата в името на нашия Небесен Отец да бъдат изпълнени желанията и молитвите на Твоя народ. Слава да бъде името. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде името ти, Господи, изцерявай! Премахвай! Изцерявай! Главоболия! Изцерявай синузите! Изцерявай очи! Изцерявай уши!
изцелявай туморни, ракови образования, кисти, изгаряй и унищожавай, изцелявай бели дробове, изцелявай лимфи, изцелявай черни дробове, изцелявай панкреаси, изцелявай стомаси, алелуя! Исцелявай кости и стави. Милост Господи за Твоя народ. Молим Ти, исцелявай кожни заболявани. Исцелявай болни генитали. Алилуја. Господи, исцелявай и освобождавай насилваните от дявола. Освобождавай бесноеми и насилвани от дявола. Исцелявай, Господи, молим Ти, Христина, освободи от бесовете. Христина и Емилия, освободи ги от дух на шизофрения. Молим Ти за брат Васил. Господи, стопи раковото образование в коремната му област. Изцери го и освободи го от духа на Антихриста. Моля Те, освободи го от всеки болестен и зъл дух. Молим Ти за Румяна, освободи я. Разруши клетвите на магиосниците и ги върни върху главите им. Освободи Румяна от всяка клетва, заклинание на магиосниците. Разруши туморите образование, душе на рака, княже на болестите, в името на Отца, Сина и Святия Дух, Ти заповядваме. Вън от тялото на Васил, вън от тялото на Румяна, вън от тялото на Сами, отиви там, където Бог те определил място. Не се връщай, не увреждай друга душа. Господи, смили се на Твоя народ. Слава да бъде на името Ти. И ето сега ще си спомним за Твоите страдания, за Твоята смърт. Ти умря за нас. Ти остави славата в небето. Господи, помогни ни да помним Твоята смърт до последното издихание, докато сме на тази земя. Защото благодарение на Твоята смърт ние имаме достъп до Небесното Царство. И опази ни да опазим вярата до край, за да гледаме славата Ти, която Ти си имал преди създаването на света, и да бъдем всички заедно с Тебе. Това семейство, както казва сестра Крушка, всички до един да бъдем при Тебе. Нито един да не отпадне от вярата. Господи, молим Те за тия бележки, Ти знаеш всичко. Прегледай ги като писменни молби пред Божия трон и разреши проблемите на тези хора. Молим Те, Господи, за ония, които са вързани от нечестиви демони и дяволи. Развържи ги. Ония, които са вързани от неверие, привлечи ги към себе си, прибави ги към спасяващите се. Господи, помогни на нашите сънародници, пръснати по целия свят, в Америка, в Европа, в Азия, в Австралия, където и да са, там, където са, намери ги. И води ги, заведи ги в църквата, Господи. Заведи ги при себе си в подножието на кръста Христов, да се покаят. И Те молим и да ги опазиш от всякакво зло и да благославяш делото на ръцете им и да им помагаш винаги и навсякъде. Молим Те за това, момче Кевин. Господи, Ти си мощен и силен да го докоснеш, да го изцелиш, да го развържиш, да го освободиш него и целия му дом и род. Милост за всички деца на България. Ти знаеш, Господи, че Антихриста желая децата на България да бъдат заразени с вяра в чужди богове. И това е мерзост пред лицето Ти. И затова Те молим и за тия антихристи в Министерство на просветата да ги притиснеш до стената. Амин. Да притиснеш тях и децата им. Амин. Да се свестат и да се опомнят. Амин. И да освободят децата на България от окултизма, от
езическите вярвания, от лъжите на антихристите. Молим те, Господи, издигни деца във всеки клас, във всеко училище, деца, които Ти да ги ръководиш. Изпълни ги със Святия Дух. Изобличавай учителите чрез тях. Изобличавай ония, които лъжат. Моля те, издигни деца в България, които да разнасят благовестието по училищата. Защото малцина са от учителите, които дръзват да кажат две думи, като нашата сестра Маргарита, да я благословиш изобилно, да й даде сили, да я бронираш срещу силите на тъмнината, да пазиш тия дечица, на които тя е благовествала. Молим те за децата, на Твоите деца, молим те за децата на вярващите, Господи, пази ги от света, пази ги от Сатана, пази ги от духа на Антихриста. Алилуя! Слава да бъде името Ти! Благодарим Ти, Господи! Сега всички желаем да Ти се помолим с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим и като се молим и да казваме. Отче наш, Твоето си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И ни не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството, и силата, и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Дух Свети и Дева Мария и стана човек и верасна за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви, и царството му не ще има край. И в Духа Свято, Господа, животворящия, който Отца изслужа, Богу се поклоняме и го славиме на равното Твоя Сина, и който е говорил сред пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно прощение за упрощаване на греховете и чакам за възкресението на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Господи, тези дрехи символизират телата на болни хора, на измъчени хора. Ние те молим и тези дрехи да бъдат осветени. Ти казва, че всичко се освещава чрез молитвата. И Твоята сила, Отче Святи и Праведни, да придружава тези дрехи. И когато бъдат поставени върху телата на болните, да напуснат всички болестни, зли и нечисти духове, телата им, душите им, духовете им, умовете им, възлата им, възчимито на Исус. Всичко Ти да и сега направи. Силата в името на нашия Небесен Отец да остане върху нас
върху домовете ни, Амин. Върху родовете ни, Амин. Върху църквите ни, Амин. И върху България. Амин. Ебе, аз ти казвам, това е видение. Разсъждавай. Може да се убила някой с дума. Какво си мисли? Дигаш ръцете, чиста съм, аз съм. Каква си чиста? Светица. Ти знаеш, че ако прокълнеш един човек, става си мисли. Я си помисли, дали не си проклела нещо. Може. Еми, който кълне е убият. И това е положение. Вижте сега, аз ти казвам на нея, казвам и на вас, тръгвам от дома за Буни на Ливада без една стотинка в мен. Слава Богу! Без една стотинка. Така че не ме пресрещай там на вратата, дай ми 10 лева, дай ми 20 лева. Нема да стане. Търсете си други извори, ако някой от вас има желание, ето, тя казва, че е бедна, започнала е работа на 15-ти, ще ги платят, но тогава е мизерия. Али, живее в едно общежитие, пълно и с роми, бият сина е много хубаво момченце с киста в мозъка, 2 мм и половина ли беше нещо такова, който може да помогне. Али, дейте, тук ние сме от хотел, идваме да ни дадеш пари. Ние сме от Стара Загора, идваме да ни дадеш пари. Ами чакай да ме, аз. От Добрич, брат Петре, имам проблеми, изпрати ми пари. Аз не съм банка, бе. Заповед от Господ. Няма да събирате на вашите събрания пари. Никакви каси, никакви диски. Защо? Защото идват болни хора. И като минем с дискуса, той си е платил за молитвата. А Исус каза, без заплата, без пари. Елате, дойдете, вземете, без пари. И затова не занимайте повече с пари и с заплата. Когато се молеше Господ да ни благослови, очисти и с това, не мога точно да спомня думите ти, но чувам. Повече отколкото мислите и искате. Може да ни благослови. Те ни благослови повече отколкото искате и повече отколкото мислите. Обаче се усещаше помазанието на събранието. Усещаше се присъствие, когато се молехме, когато символа на вярата и така нататък. Когато го казваме от сърце, то не е формално. Когато започне да гониш този демон страх от сестра Руби, от Фил, всичките, вън и виждам, брат Петре, е такъв цип, само че аз не съм го служил ципа, ципа се отваря. Не виждам това дрехата и стигна до края. Но има още малко, така трябва да се отвори тази дреха. Долу още да закача. Да се отвори. Керим. Трябва да продължаваме да се молим и молим и се във вашите лични молитви. Молете се за Васко и повече за брат му, защото той не се усеща брат му, че става политика, го товари. Не се занимайте, моля ви се, с политика. Това, което се говори по телевизия, по вестници, какво ще пише, ето аз ви казвам, от Бога ви говоря. Калоянов се казваше главния редактор на вестник Дума, на вестник Работническо дело по останато. Разрешение ни е да пишеме до 75% неистина. И когато ние четеме тая неистина, и я донесеме в църквата, ние носим една лъжа. И на кого служиме? Еми на лъжеца. Кой е лъжеца? Сатана. И как ние сме християни? Какви християни сме? Ама той е казал, он е президент, той е никого си казал. Ама не го носите това в църквата, не го разнасяйте това. И не го вярвайте. Защото не е така. Ама вестник Дума вече го няма. А Бос ли сега ме молят си? Какво Господ? Я няма вече вестник Дума. Няма го вече. Да, е, значи във вестник Дума са има разрешено до 75%, а в демокрация до 60%. Първо, за това е показа миналата есен. Просто аз мълчех, обаче ти ми каза, брат Христо, престани да се занимаваш с тия новини. И аз
го приех това на сърце, постепенно и отхвърлих. Сега инцидентно, брат Петър, изпълнявам, като влизам в почтото, това е отделни такива само пасажи. И при това положение мога да задържа Божия мир, защото дай да имаме мир. Ама Господ го е дал преди 2000 години, аз се мога така, Господи, помоли да го приема и да го задържа. И имам повече мир при това положение, защото всички тия новини са от света, а света лъжи в лукавия. Те се ги наричам хибридни, лъжливи и изопачени. Господ да ги смъгли. Защото дума казва, брата го няма. Ама защо се влияят от света, това е чудо. Дума го няма, ама... Ама нищо не трябва нищо да влиза, което е отвънка. Амин. Ами това е пролираща свяра. Ама как това е казано? То си негова работа. Ти негова. То се присъединяваш към това, което той казва. Ами то си негов проблем. То не е твой проблем. Защо се интересува? Каквото ще да прави? Това е света. Ти си отделен от него. Дай Боже. Амин. Опита на християнина да оправи света е обречен. Е обречен. Не може нищо да направиш на този. Не може. Можеш да изобличаваш света и да кажеш, това е лъжа, това е грех, това. А що почнеш да проповедваш и да разнасяш? Ето аз ви казвам, отиваме в семейство на болни хора, те почват да ми говорят за тоя, за оня, за руснаци, за американци, за резнавко. Абе хора, ние сме дошли тук, сме донели Исус Христос с нас, сме го довели. А вие викате дявола сега. И не може да има резултат. Усещаме как се обесърчаваме и си тръгваме. Домовете на християните, домовете на християните, Евангелието, молитвата, разговори, хваления, песни, това трябва да има в домовете на християните. Ама казаха по телевизията, е какво като са казали? Е какво като са казали по телевизията? Ето, тук имаме един брат журналист, нали между нас брат, и са му казали да напише една статия, такава, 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 нали той работеше като журналист. И той казва, аз лъжи няма да пиша. Щом не можеш да пишеш лъжи, вън, и са го уволни. Уволнили са, защото е християнин, защото иска да говори истина. Отива при баща му, баща му е комунист. И казва, тате уволниха. Защо? Защото не пожелах да пиша лъжи. Браво, синко, гордея се с теб. Браво, синко! Добре, че са те уволнили. Да не се научиш да лъжиш и да пишеш лъжи там. И ние ги четеме тия лъжи във вестниците и ги разнасаме. Ама знаеш ли какво пише еди? А пак къде пише еди, какво си казали? Фалшификация. Фалшиви новини. И изопачени. Само да брата каза, дума го няма, обаче дума е презела всички други вести, които казваш ти. Другите вести са това нещо. Стига без вестниците. До тук, карай до там. Кевин. Кевин, слушайте за Кевин. Една свещ, брат Петре, така колко пръстите ми гори. Обаче така зад свеща ви да се мерна е лице на младо момиче. Колко годиш ли, Кевин? Колко годиш ли, Кевин? 72 година. Кова? 72 година. 72... 82, значи към 50 години. 46. Брата вижда младо момиче. Да не му върти главата някакво младо момиче. Не, не, с жени не се занимава. Той е много добър. Да. Много е добър. О, той е най-добър. До сега слушахме, че Цоньо е най-добрия, сега Кевин е още по-добър. За Любослав. Любослав. Значи виждам една каруца, която е от тия големи, с големи колела, дървени галята. Да, без коне, без нищо е зарязана на един път, който е Макадамов път, такъв с камъни. Зарязана да, и да, така да, се избягва от тази каруца, защото тия каруци, галетите събираха буклуци на време. За Румен, който има дух на лакомия. Значи виждам едно средно голямо куче, което стои. Дух! Лакомията е дух.
А? Лае кучето. Средно голямо кучето. Кучето вика, лапай, кулите. Лапай, не бой се. Лапай, лапай. За сами. С киста в мозъка. Значи идват за хляба и рибата. Не вярват в Бога. Сестро, казват тук, че не вярваш в Бога. Господ знае. За тези, които живеят без брак, тук една сестра каза, че имат... Живеят без брак, чакат бебе, един таралеж, виждам. Еми, ще си имат проблеми. Проблеми ще имат. Много се обичаме. Вика, ви шо не се ожените? Ви ние не искаме да се жени. Какво да правим? Ами молете се Бог да изцели детето. Как ще има да става? Имах един близък, който се разведе, имаше приятелка и щяха да се... Да, искат да имат деца. Отиват в църквата, жената забременява, обаче са не се женат. И детето е тежко болно, едното дете. Близнаци имат момче и момиче, момчето е много тежко състояние. И му казвам, оженете се, детето ще се оправи. Не вярвам на брака и не са служени и така и не знам какво. А това е, какво да вярваш? Това е тайна, не можеш да разбереш. Това е тайна. Мъжа и жената стават една личност, човек. Една личност. Господ ги събира да бъдат едно. И когато некоя вдовица загуби мъжа си, като че ли вика се отреза половината от мене. И така е, отрезва се половината. Оставаш половинка. Това е тайна. Ама вие не вярвате в Бога, защото не я приемате тази тайна. Искате всичко да ви е ясно. Едно време не би ни се жени. Не е вярно това. Сестри ми се обаждат и казват, брат Петре, а венчавките са започнали от 18 век. Така ли, от 18 век? Това не е вярно. Исус каза на самарянката, иди доведи мъжа си. И какво каза тя? Ами нямам мъж. Право казва, че нямаш мъж. Защото петима мъже си имала. Ама не са ти мъже. И тоя дето водиш сега не ти имаш. Защо не ти имаш? Защото не си узаконен. И ти имаш, не си узаконен. Какво беше от Кана Галилейска? Моля? Исус къде присъстваше в Кана Галилейска? Защо трябваше да ходим? Какво правеше в Кана Галилейска? Къде беше? На сватба. Ви на сватба. Какво направи там? И да благослови младоженци. За изпълнение желанията на хората от изцеление от болести и други проблеми, виждам катюши да стрелят. Молитвите за всички тия бележки са отлетяли в небето. Не пресичате после две. Ти не каза за моята бележка, ти не се помоли за моя син, ти не се помоли за моята дъщеря. За всички се помолих и когато се молих, усещах големо помазание. Всичките тия молитви отидаха в небето. Чакайте резултата. За Васил, пак така виждам подобно на това куче, което е за другия брат, само че черно куче. И тоя път не лая. Средно голямо черно куче. Като улични. Така, сега, понеже ти, нали, каза да се молиме за Румяна и предложих във вторник и ти казваше, че тя поддържа Михаил, купува му ракия и цигари и така е казала, че ще му бъде верна. Това не е ли грях да купуваш алкохол и цигари? Не знам, питам. От два дни Румяна е при сестра ми. Михаил го оставиха да си купува сам цигарите, алкохола и тя не се занимава вече с него. Добре, да, ама му дава пари. Ама те, парите са при него, тя не му ги дава. Добре, да, ама тя ги е спечелила.
Какво да направи? Не, не, нищо не казвам, само да питам. Да го набиеме и да вземе парите. Не, не, само питам. Той има свободна воля. Само питам. Михаил наредил къщата си със Идо. И би идвал там из прозорица да ги изсвърла. Разни старци, разни скълчени, нека Дионисий, не може, Дионисий е демон. Обаче не разбира. Той си знае. Нищо не може да го направиш. Защото това, което направихме, да отделиме Румяна от него и тя сега при сестра ми. Сега каза, че когато се... тя усеща, че някой се моли, вика, става ми нещо приятно, идва приятно, приятно нещо ми идва. Това е от молитвите на хората, които се молят за него. Чувам нещо, което не знам от Бога или не, обречена е, не знам. Това Румяна. Чувам, това чувам, само тази дума. Е. Да не бъде. Това да казвам. Не бъде, да не бъде, но това чувам. За бележките, виждам един гълъб, който стои. Гълъб бял. Ами той слуша. За деца, заразени с желание за поклонение на чужди богове, виждам един робот с човешки такива, човешки образ. Да. Така, за символ на вярата, един конник галопира и държи в дясната ръка българския триколор. В символа на вярата има сила. Коня е символ за сила. Говорете символа на вярата вечер, сутрин. Не го подценявайте. Особено когато имате нападение. Казвам ви го от опит. Имах едно, усетих едно демонично нападение, една атака. И само казах. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, всичко и чест. Вярвам, в един Бог Отец, Вседържител, и дявола трябва да бега. Така. И за дрехите виждам една зелена морава, която се напоява от водонапоителна машина. Дрехите са осветени, благословени, само ги повярвате. Има ли някой нещо друго? Искам нещо само да прославя Бога. Когато бях 99-та година, в Скопие, Македония, и пристигнахме и вечерта така усещах тежест. Оказа се, че имам висока температура, бехме да отишли на фестивал да прославяме Бога и си викам, Господи, искам да отида в църква. И излязах от хотела и тръгнах, не знаех къде отивам. И както си върва и стигнах до една православна църква, отидах. Влязах вътре, молих се и си излязах и се върнах в хотела, без да знам откъде минавам, какво става, но усещах, че Бог ме води. Благодаря на Бога. Друг, има ли? Има ли откровение? Да, ще кажа едно откровение. Кажи. Ако обичаш... Ела, тук напред. Или там се обратно и завърти към камъка, ако обичаш. Ето кава. Славата на нашия небесен баща. Искам да ви кажа моята втора среща с живия Бог, с Сина Божий, който ми се яви на 30 юни 2017 година. Този път дойде на първия етаж в къщата, сутринта към 7 часа и се събудих. Просто беше изпълнена стаята с Божията благодат, с божествена радост, с божествена любов, с божествена светлина. И аз го познах, защото като бях 30 годишна, пак имах среща с него. Просто неописуемо божествено изживяване. И той тогава, и аз тогава казах, Господи, ти си тука, покажи ми лицето си, искам да те видя, искам да бъда с тебе. И той ми се показа. И пак го видях, нали, с бялата роба, в най-голями детайли, лицето му, всичко му виждах.
И тогава го питам, защо бързаш, къде бързаш, къде отиваш? И той тогава ми казва, аз дойдох за теб, за цялата ти фамилия, за всички, за които се молиш. Следвай ме, обърна се и си тръгна. Само 3 минутки ми беше тази среща и аз пак започнах след него. Моля те, искам да гледам лицето ти, искам да бъда с тебе. Не си тръгвай, не си тръгвай. Но това беше за 3 минутки. Беше много, много хубаво изживяване и го пожелавам на всички, но той е жив, нашия небесен баща е истинен. Той е 17, той е Господ. Халелуя, халелуя. Слава на Бог. Но, това го разказва и пред вярващи хора. Не го говори пред невярващи, защото може да похулят и ти да станеш причина да се хули името на Бога. Аз го вярвам, така е, защото повечето тук от хората са имали такава среща, изпълвани със Святия Дух и така. Почваме. Искам само да кажа нещо, че забравих. Кажи, забравя. За Анелия, поне още в понеделник имах едно видение за Анелия, един от старите модели кантари, които бяха с два съда и изравняваха килограмите по средата с стрелка. Това виждам за нея. Господ ги мери на кантара си. Добре. Втора част. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно и ще си спомним за смъртта на нашия Господ Исус Христос. Има едно поръчение, което Христос дава на всички вярващи. Най-бъде къде се намира. Последните стихове на Евангелието от Матей. Какво казва Христос? Брати и сестри, много ви моля да запазете тишина, да са по-здравословни. Ако не искате да служите, може да излезете вън. Отворена. Вратата е отворена, свободно се излиза и се влиза. Като влезеш вътре, трябва да пазиш тишина, благоговение. Ние заставаме пред Всемогъщия Бог. Обаче много евангелисти, така наречени, имат фамилиарно отношение към Бога. Защото Христос казва, Той е нашият Отец, нашия баща. И щом е нашия баща, както се отнасяй към нашият баща, ми Той е наш баща. Както Него не слушаме, така и Бога няма да слушаме. Що? Ми Той ми е баща. Това е фамилиарно отношение. Ние заставаме пред Всемогъщия Бог. Знаете ли какво значи Всемогъщ? Ние нямаме представа. Ми той може да унищожи целия свят сега с една дума. Защото с една дума го е създал. Това не е, че малко по-силен от мене. Той е Всемогъщ. Каза и стана. Това е Всемогъщ. Той каза и стана. Това е Неговото Слово. И знаете ли какво отношението на пророците? Казва страшен Бог. Защо? Той се страхува от силата, която излиза от Него. Сила, която ние не можем да понесем. Как реагира пророк Даниил? Казва, не остана сила в мене. И падна по очите си. И какво правим? Той действа. Една човешка ръка века се допря до мен и казва, и ме възбре. Казва, стани, не бой се. Това е всемогъщият Бог. Ние влизаме тук, ами той е тук. Ама и си говорим. Ами що, ми той си наш баща. Какво тук? Не служиме нашия баща и него няма да го служим. И понеже си правим едно извинение, ами той е милостив, казва. Вижте тук какво казва Христос на своите ученици, а това се отнася и за всички ти човеци, християни.
Това е 28 глава. Евангелието на Свети Матей. А 11 ученици отидоха в Галилея на бърдото, като Исус им беше определил. И като го видяха, поклониха му се. А някои се усъмниха. Тогава Исус се приближи при тях и им говори, казвайки: даде ми се всяка власт на небето и на земята. Идете, прочие, и научете всичките народи и кръщавайте ги в името на Отца и Сина и Святия Дух, като ги учите да пазят всичко, каквото съм ви заповядал. Каквото ни е заповядал, да казваме на други ден. Какво ни е заповядал? Да се любим един друг. А? Какво ни е, да, какво ни е заповядал? Какво ни е научил Исус? Какво сме научили от Него? Да обичаме Бога Свой. Какво ни казва Христос за себе си? Какво ни казва за Своето царство? Марка, 1 глава, 15 стих. Царството Божие наближи. Покайте се и вярвайте в благовестието. Това, което Христос ни учи. Царството Божие е наближило. Покайте се и вярвайте в благовестието. Какво е благовестието? Как ще обясните на човеците какво е благовестието? Научете ми, какво да ги учим? Какво сме научили ние? Това е зръката, която Христос казва. Идете и научете. Какво? Да учите това, което аз съм ви казвал. Какво ни казва Христос? Че Царството Божие е дошло, защото Царът е Той. Как ще влезе в това царство? Ето проблемът. Ние вика, чакаме царство. Той е дошло, какво го чакаме? Или си вътре, или си вънка от царството. Или си седнал на небесните места, или не си седнал. Царството Божие наближи, покайте се. Това е въпросът, който отправи Никодим на Исус. Ние разбираме от отговора. Ти говориш за царство. Как ще влезем в това царство? Това е въпросът, който задава Никодим. Царството Божие, ти казваш така, как ще влезем ние? Какво отговаря Христос? Трябва да се родиш отгоре. Друг начин няма. Тоест, да влезем в царството, трябва да се освободим от греха. Грешникът не може да влезе в царството. Христос казва, трябва да се родиш отгоре. Друг начин няма. Искаш да влезеш в царството, трябва да се родиш от Духът и Словото. И тук искам да уточня. Вода значи Слово. Христос каза, Словото ни умива, Словото ни чисти, но Словото ни ражда. Защо? Ами Бог казва чрез апостол Павел, какво? Вие се родихте чрез Словото, което е нетленно семе. Словото ражда, действа, и ние ставаме нови създания. Покайте се. И като се покаем, да вярваме в благовестието. Какво значи това? Какво благовестят ти е на людите? Нали, това е заръката, която Христос даде на всички. Да учим човеци. Какво ги учим? Че са грешници. Той казва, че не е грешник.
тук имаш един, отивал, покай се. И за какво да се покая? Той не е грешно. Нито един човек не се смята, че е грешно. Защо? Защото Святия Дух не действа в него, той не е грешно. Святия Дух трябва да го изобличи за грех. Иначе не го ли изобличава Святия Дух, той не се чувства грешно. Как ще кажете на човека, че е грешник, ами ви сте като него, как жонка. Еми аз, нали те виждам, бе, какво ще ми казваш на мене? Кой изобличава? Ето го законът. Законът е за грешниците. Законът да даде да изобличи грехът. Ама ние в мен сме свободни от закона. От кой закон? Има една хубава песен. Ние сме свободни вече от закона. Ама не става славна сполука в кръвта Христова. В мрак ни лежак, в мънка най-зла, спас ни, избави за всегда. Защо? Ние сме свободни от осъждение. Бог е извършил нашето спасение. Това е покаянието. Ние сме свободни от греха. И апостол Павел разглежда това начин на освобождение в посланието към римляните. Ще прочитам в 5 глава, началото. 8 глава, извините ме. Където става битката за закона. Сега прочие няма никакво осъждение на тие, които са в Христос Исус, които ходят не по плът, но по дух, защото законът на животворящия дух ме освободи в Христос Исус. От какво? От закона на грехът и на осъждението. Единият закон бива заменен с друг закон. Законът на грехът. Защо? Духът ни освобождава от този закон. Законът на грехът води до смърт. А ние сме освободени от този закон. Чрез кого? Чрез Христос. Защо? Той плати заплатата на греха. Той плати законът. В момента имаше за Възкресение Христово, те не можах да се срещна с тези. Една листовка беше напечатана, ето казва, че Христос удовлетворил гневът, Божият гняв. Но Христос не се занимава с гневът. Христос се занимава с закона. Защо? Защото изпълнява закона. Искам това да запомните. Христос изпълнява закона. Така че не сме свободни от закона. Какво казва Христос? Матей, 5 глава. Видим точно стиховете. Да не мислите, че съм дошъл да разруша закона или пророците. Това е 17 стих. Не съм дошъл да разруша, но да изпълня. Защо истина ви казвам, доколе премине небето и земята, ни една йота, ни една точка от закона няма да премине, докато всичко не се сбъдне и тъй, който наруши една от тия малки заповеди и научи така човеците, той най-малък ще се нарече в небесното царство. А който изпълни и научи така човеците, той ще се нарече велик. Какво става? Христос дошъл да изпълни закона, и казва, че трябва да учим човеците на този закон, а ни казваме, че сме по-свободни от закона. Какво учим? Какво сме научили и какво учим другите люди?
Какъв е законът? Знаете ли? Бог го определя. Законът е свят. Праведен. Така казва Словото. Свят праведен. Законът е свят. Законът е праведен. Законът е добър. Законът какво е? Съвършен. Така пише Словото. И законът е духовен. И този закон може ли да не го спазваш? Кажи, този закон, който е свят, праведен, добър, съвършен, духовен, един трябва да го спазваш. Как може така? Ама трябва да станем духовни. Защото законът е духовен. И точно това трябва да се родиш от духът. Да станеш духовен, за да изпълняваш закона. И тогава законът, ми законът е за престъпниците, ние сме освободени. Защото не сме престъпници, а Бог ни е спасил от греха. Христос задоволява светостта на законът. Не гневът. Гневът е следствие. Христос не се занимава с следствията, с същността. Същността е, че човекът е нарушил светостта на закона. И този закон иска смъртта моя. Моята и твоята смърт, законът иска. Душа, която съгреши, ще умре. Това е законът. И Бог спазва законът. Христос стана грешен за мен и Христос умра за мен. Това е законът. Той го изпълни. Има един много добър стих. Ако сте му обърнали внимание, в Евангелието от Йоан, 17 глава, 30 стих, там, когато Христос е на кръста и вече завършва неговото страдание, казва, свърши се. Това е за свърши се. И Христос предаде Духа. Свърши се. Какво се свърши? Какво се свърши? Христос използва една дума, която е в правото на римското право. Теталеста им. Свършено е. Това, когато някой виновен изтърпява наказанието и след като понесе наказанието, бива освобождаван от затвора и там на гърба, осъден за тези престъпления, понесено всичко наказание, понесено е всичко, изтърпяно е, теталеста е. Христос казва, всичко е понесено за това наказание, което човеците са отговорили. Аз съм го понесал. Теталеста е. Понесено е всичко. Това е, което Христос извърши на Голгофската. Понесе всичко за мен, понесе всичко за теб. Ние сме спасени от този закон, защото Христос понесе всичко за мен и за теб. Но Той иска да свидетелстваме за това нещо. Еми, ако не си освободен, как ще свидетелстваш? Ако не си роден от Духа, как ще свидетелстваш, че Бог те освобождава, като ти самият не си освободен? Ама ще си освободен, ако изпълняваш закона. Защото Бог е понесъл тези наказания за теб. А не иска да свидетелства, че аз бях като грешник, като вас, но Христос понесе моето наказание и възкръсна за мен. И точно това ще направим сега. Ще си спомним за онова наказание, което Христос претърпя на Голгофския кръст. Това е благовестието. Христос умрял на Голгофския кръст за моите грехове и за твоите грехове. Повече не се занимавай с човека. Не можеш да го накараш да повярва. Не можеш да го промениш. Не се мъчи да вършиш работата на Светия. Няма да я свършиш. Тя си работа на Светия. Но той трябва да чуе човека, че Исус е умрял за твоите грехове, но и за неговите грехове е умрял. Останалата работа на Светия. Той взима, той
тези думи и почва да работи. И трябва да се научим да мислим като Бога. А ние се научим да мислим като Бога, като разучаваме Неговото Слово. А ние, християните, искаме да накараме Бог да мисли като нас. Някой път да ми прости Господ, аз почвам слушам молитвата на някой и правя разбори. Не значи какво правим. Ние даваме съвети на Бога. А не само да, и какво да, а и как да го направи, па и кога да го направи, дори да даваме и сокове времето. Защо не ми не познаваме Бога? Аз преди 3 месеца почнах, аз съм малко нестандартен проповедник. Почнах да чета Библията, ама знае, вие откъде почвате да четете? От Битина. Аз реших, викам, че почна от последния пророк. И започнах от Малахи и почнах чета. И върна стигнах до книгата на пророк Еремия. И там един стих ми направи впечатление. Така, ама все продължи да чете. Ама то почна да чупли, къде беше, какво беше. Дали се отнася за нас? Вика нека към 22 глава. И аз към чекай, значи трябва да чета. Почнах, бях стигнал до 39 глава на Еремия. Почнах от 20 глава, няма го стиха. Стигна до края, няма. Викам, че трябва да е малко по-напред. А аз съм запълнил главата и стиха, обаче съм го обърнал. Стиховете мислят за главата, а главата за стиха. Значи това е 22 стих. Обаче четвърта глава. И аз се върнах вече трети път. Почнах от начало на Еремия да достигна до 22 стих на четвърта глава. Колко пъти почекам Еремия, не знам. И знаете ли какво става? Моите люди са безумни. Не ме познават. Глупови деца нямат разум. Мъдри са да вършат зло, а да вършат добро не умеят. Четвърта глава, книгата на пророк Еремия. Ма се запомнях, ама повтарям. Имам един, той е навик. Щом Святия Дух ми спре нещо, вниманието към даден стих, науча го на Исус. Той иска да го запомня. И вега, значи се от нас и ние уж може да сме вярващи, път да сме неразумни. А какво? Познаваме ли Бога? Така той не ме познава тук. И как може да го познава? Ами чрез Словото. Друг начин да познаване Бога няма. Затова четете и запаметявайте текстовете на Исус. Бог иска да ни води чрез Словото си. Защо? Защото има Негово Слово и Той има две неща, които върши в нас. Освещаване. Освети ги, вика, чрез Словото. Твоето Слово е истина. Освети ги чрез истина. Твоето Слово е истина. То е истина, то действа. Освещаване. И друго, чистене. Очисти ги, вика, чрез Словото. Вие сте чисти чрез Словото, което ви говори. И апостол Йоан дава нещо, че това Слово ни очиства от грехът. Общение. Това писах на вас, за да имате общение с нас. А нашето общение с Отца и Неговия Син. И ако ходим в светлината, как Той ходи сега, кръвта на Сина Му, Исус Христос, ни очиства от всеки. И затова ние се събираме да си спомним за всичко това, което Христос е направил за нас. Защото Той казва, това правете за мое възпоменание. И сега, през нощта, когато Христос бе подаден, взе хляб, благослови и рече, ящите от Него всички, това е моето тяло, което за вас се дава. Четем 27 глава на
26 глава Евангелието от Матей. И когато едеха, Исус взе хляб, благослови и го разчупи. И като го даваше на учениците, рече: вземете и ястие, това е моето тяло, което за вас се даде. И като благослови, даде им и рече: пийте от тази чаша, защото това е моята кръв, която се полива за греховете на мнозина. Не казвам ви, че няма вече да пия от този плод на лозата до неден, когато ще го пие нов в царството на Бога, моя отец. И като изпяха хим, излязоха на Елеонския хълм. Нека да благодарим на Бога. Брат, брат. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги във веки веков. Амин. Да се разпръснат всички врагове на Господа Исуса Христа. Ако по един път са дошли последни, по тези път ще бягат. Амин. Блажен оня човек, който не ходи по съвета на нечестивите и в пътя на грешните не стои, и в събранието на присмивателите не седи, но се наслаждава в закона на Господа и в Неговия закон се получава ден и нощ. Ще бъде като дърво посадено при потоци води, което дава плода си на времето си. Във всичко, що върши, ще благоустрява. Амин. Господи Исусе Христе, Сине Божи, моля те, изпълвай ни с изпълвани, Господи, за сила отгоре, да оставим пътя на нечестивите и да не се връщам в пътя на нечестивите, тези, които ти си предузнал, призвал, оправдал и искаш да ни прославиш, Господи, в Царството Небесно. Сили ни дай да не се грешавам. Моля те, спаси нас и домовете ни по Твоето Слово. Повярвай, Господ Исус Христос, ще се спасиш ти и дома ти. Слава на Отца, Сина и Светия Дух, сега, винаги, във веки веков. Амин. Седнете. Това е заповедта, която Христос дава на апостолите. Това правете за моето споменание. Христос иска да си спомним за всичко това, което Той претърпя заради нас, за всички тези страдания, които Той понесе заради нас, за кръвта, която бе пролята, която ни казваме и словото ни си, да, че кръвта на Исус Христос ни очиства от всеки грех. Тази кръв няма равностойност в този свят. С нищо не може да се сравним. Тая кръвта, която излиза от сърцето на Бога Отца, защото евангелист Йоан казва: единородният син, който е в лоното на Отца, той го изяви. Христос пролива кръвта си заради моят грех, заради твоят грех. Иска да помним това. Тази кръв започна да се пролива още от каменото на стидище, когато Христос бе пред Пилат на съд. Защото там има един стих, който описва всичко това. Много кратък стих, 19 глава на Евангелието от Свети Йоан. Пилат взе Исуса и го уби. Долго. Евангелист Матей пише: ще го причувам и ще го опусна. Бичит. Това са сухи волски жили, изплетени като къмши, завръщащи с оловни парчета топки или щупени кости, или ремъци. И всеки един удар се втил, разкъсва телото на Господ Исус Христос. Именно това
и казва, това е моето тяло, което за вас се разчупва. И оттам, по пътя до Голготския кръст, тази кръв се е проливала. Но и сега Бог Отец вижда тази кръв, че се пролива. Защото за Него е сега. Няма бил, няма минало, няма бъдеще. Той вижда как Христос страда на Голготския кръст и си пролива кръвта за моят и твоят грех. Точно това бика вижда апостол Йоан, Откровение 4:15. Агнето като заклан пред престола на Бога Отца сега. И затова във връзка с Божието Слово ни казва, че кръвта на Исус Христос и сега измива грехът, защото Бог я вижда, че се пролива. И всеки един, който повярва, че Христос страда и пролива кръвта си на Голготския кръст за Него, той бива измит от тази кръв, изчистван от греха. Това обяснява апостол Петър в дома на Корнилий. Бог очисти чрез вяра сърцата им. Бог очисти тези езици чрез вяра. Бог очисти сърцата им. Бог очиства всяко едно сърце, което идва чрез вяра, че Исус страда и понася наказанието на Голготския кръст за Него. Не за другия, за Него. Бог умря заради мен. Проля кръвта си за моите грехове. Разбира се и за другите, на другите чувства. Но за мен. И аз някой път признам. Значи ако съм бил аз само в този гряз, свят, грешни, Христос ще да дойде за мен. Защото много обичам. И това е как. Е ми така обичам и толкова. И аз се чудя защо ме пък обичам. И му обичам. Защо? Ами защото е любов. Не може да се промени. Затова не учете любите, че Бог ще ги накаже. Бог ви обича. Бог ви обича, затова проля кръвта. Да ни освободи от греха, да ни освободи от наказанието. И това е Божие. Той не иска да страдаме, иска да общува с нас, да се радваме на това общение. И така Христос проля кръвта си на Голготския кръст. Но Неговото тяло бе разранено от тези бичеве, от гвоздите, които се забиваха. Удрали се някой път в лакета и нещо ви заболява тук. Това е един травмен, преминава тук и стига до тук. И е тук, тук преминава. Гвоздите на ръцете се забиват тук и преминават именно, разкъсват този нерв. А друг нерв има, който тръгва от тук, вижте, слушали са ижиаски. Той минава, отива до големия пръст, но преминава през петата. И там е забиват други гвозди. Това са раните на Христа от гвоздите. А кръвта почва да тече, тя се и става се. Това е метаболизъм. Водата започва да не достига, кръвта се излива и се нарушава осмотичното налягане на клетките. Именно това казва. Жаден съм. Трябва да се достави вода. Ама кой да дава вода? Няма. Христос сам на кръст понася всички тези страдания заради мен, заради теб. Иска да го помним това. Това е цената, която е платена за моят грях и за твоят грях от Христос.
на Голготският кръст. Защо? Защото законът е свят. Защото Бог спазва законът. Той е добър. Важи за всички. Ние сега имаме една мантра. Върховенството на закона. Ама за някой друг, не за нас. Това е върховенството. Този, който е законодател, той го спазва. Бог е законодател. Той спазва закона си. Защото законът е добър. Той е свят. И Христос изпълни изискването на закона. Всичко бе възстановено. Грехът очистен чрез кръвта, пролята на Голготският кръст, а святостта на закона спазена, защото е понесено наказанието. И Христос понесе наказанието и за мен, и за теб. И затова апостолът обяснява, заплатата на грехът е смърт. Христос понесе тази заплата, а ние получихме вечен живот. А Божия дар – живот вече, чрез Христос Исус. И този дар ни се дава. И сега ние си спомняме за всичко това, което Христос претърпя заради нас на Голготския кръст, за да имаме този дар – вечния живот по благодат. Той беше сам на кръст, извърши всичко. Нищо не можеш да прибавиш на спасението, нито можеш да извадиш нещо. Мислото не от мен, нито от теб. То си от Бога. Той си го прави съвършено. Но от мен и от теб иска да му благодарим за това и да спазваме неговия закон, защото той иска да сме святи. А законът е свят. Ако не спазваш закона, значи не спазваш святостта на закона. Така че може да твърдиш, че си вярваш, а да нарушаваш закона, защото Христос иска да сме святи, защото Неговия закон е свят. А ти като нарушаваш закона, се лишаваш от тази свято, защото законът е свят. Не благослови. И си спомни, Христос умря на Голготския кръст за моят грех и твоят грех, но Той възкръсна. И ни даде вечен живот. И така, през нощта, когато Христос бе предаден, взе хляб, благослови, разчупи, рече, взете и ясно. Това е моето тяло, което за вас. Нека да благодарим за хляба. Очи свят и праведен. Благодарим ти, Владиска, поценна жертва от твоят възлюбен син. И сега ти се борим да благословиш този хляб. Както бе възвисено неговото тяло на Голготския кръст, и така възвисяваме този хляб и ти се молим, Отче Боже, благослови освети хляба, благослови освети людите, които ще вземат от него. Нека да бъде за нашето изцеление, защото ти кажеш словото си. В неговите рани ние си изцерихме. Благодарим ти. И сега ти се молим да изсрочим сърцата и души да приемем този хляб с вяра, че това е телото на Господ Исус Христос. И ако има нещо вредено в това, да бъде всичко унищожено и да бъде възстановено като тялото на Господ Исус Христос, което е съвършено. Благодарим те, Отче Благи. Благослови освети хляба. Благослови освети людите, които ще вземат това моли в Неговото. Амин. Послушаме, Господи, защото е благо Твоето милосердие. Според многото Твои благи милости, погледи на мене и не скривай лицето си от слугата си. Понеже съм в потеснение, бърже ме послужи. Изкупи от ми поради неприятелите ми. Ти знаеш как ме укоряват, как ме пострамяват и ме опозоряват. А след печатки
Исус звичаща благостой и рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на новия завет, която се пролива за прощаване греховете на мнозина. Отче свят и праведно, благодарим ти за тази пролета кръв, от твоя кръстовен син и святи се молим, благослови освети чашата. Амин. Благослови освети людите, които ще пият от нея. Амин. Тя наистина да бъде за прощаване на греховете ни. Амин. Защото ти казваш словно си, кръвта на сина му, Исус Христос, ни очиства от всеки грех. Благодарим ти, слава. Амин. Благослови освети чашата. Благослови освети людите, които ще пият от нея. Амин. И както ни удостояваш да участваме в трапезата на Твоето възживен Син. И ти се молим, Отче Благи, да ни удостоиш да участваме в Неговата слава. Амин. А молим в Неговата. Амин. Амин. А след вечерята Исус взе чашата, благослови и рече, пийте от нея всички. Това е моята кръв на Новия Завет, като се пролива за прощаване греховете на мнозина. Кръвта на Исус Христос, която бе пролита за нас, пийте с благодарност сърцата и душите. Ти знаеш как ме укоряват, как ме посрамяват и ме опозоряват. Пред Тебе са всичките мои противници. Укор съкруши сърцето и страдам. А чаках да ме пожели някой, но нямаш и никой. И отешители, но не намерих. И дадоха ми жлъчка за ядене и жаждата ми минахнаха с оцет. Отвориха срещу мене устата си, като лъв, който граби и реве. И раздах се като вода, и разглобиха се всичките ми кости. Сърцето ми стана като воск. Разтопява се всред вътрешностите ми. Силата ми изсъхна като черък, и езикът ми прилепна за челюстите. И ти си ме свел в пръста на смъртта, защото кучета ми обиколиха. Тълпа от злодейци си ме окръжи. Прободоха ръцете ми и нозете ми. Мога да преброя всичките си кости. Хората се взират в мене и ме гледат. Разлях се, разгледаха си дрехите ми и за облекото ми хвърлиха жребия. Както мнозина се чудеха за дебен. Толкова бе погрознявало лицето му. Повече от лицето на кой да е било човек. И образът му от образа на кой да е от човешките синове. Така той ще удиви много народи. Старете ще затворят устата си пред него. Защото ще видят онова, за което не им се е говорило и ще разберат това, което не са чули. Кой е повярвал известието и на кого се открила мисълта Господня, защото израсна пред него като отрасла, като корен от суха земя. Нямаше благообразие, нито приличие, тега да го гледаме и красота, та да го желаем. Той бе презран от човеците. Презран бе и за нищо го не четохме. Човек на скърби и навикнал от печал. И като човек, от когото отвръщат хората лице. Презран бе и за нищо го не четохме. Той наистина понесе печелта ни и със скърбите ни се натовари. Но ние го счетохме за ударен, поразен от Бога и наскърбен.
но той биде поразен поради нашите престъпления, бит биде поради нашите беззакони, на него дойде наказанието, докарващо нашият мир и с неговите рани ние си изцелихме. Всички ни се забудехме така толкова. Отбихме се всеки в своят път. И Господ възложи на него беззаконието на всинца. Той бе огнетяван, но смири себе си и не отвори устата си, като агне, водено на клани, и като овца, което пред стригачите си не издава глас. Така той не отвори устата си. Чрез огнителен съд биде грабнат, а кой от неговият род разсъждаваше, че биде отсечен отсред земята на живите поради престъплението на моите люди, върху които трябваше да падне ударът. И определиха гроба му между злодеите, но по смъртта му при богата, защото не беше извършил неправда, нито имаше измама в устата му. Но Господ благоволи той да бъде бит, предаде го на печал, като направиш душата му принос за грех. Той ще натовари с беззаконите, затова ще му определя дял между великите и той ще раздели корист със силните. Добре. Ако някой дойде, добре зим. А след вечерята имаме с Матей, пише изпяха на хим и излязоха на Йонския хълм. Аллилуйя! Аллилуйя!
на мира, който чрез кръвта на единият вечен завет е въздигнал от мъртвите великият пастир на овците, нашия Господ Исус. Дано ни усъвършенства във всяко добро дело, за да вършим Неговата воля, като действа в нас това, което е угодно пред Него, чрез Исус Христос, комуто да бъде слава до вечни векове. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас. Амин. Със домовете ни. Амин. Със жената ни. Амин. Със църквата си на Твоя място. Амин. Със църквата си в нашата страна. Амин. И Христовата църква по целия свят. Амин. Амин. Със вековете ни. Амин. Амин.